Отворете съзнанието си, за да почерпите от мъдростта и опита на успешни хора, иноватори, предприемачи, творци и мотиватори, които да ви покажат една различна гледна точка по пътя към вашия собствен успех. Има само едно време, което е от съществено значение, и това време е сега. В творителната програма Телас на подкрепа тече с пълна сила. Вече месец близо 400 доброволци активно се включиха в 6 проекта. Доброволците от Tellus International опаковаха и доставиха на 57 семейства над един тон хранителни продукти изцяло съобразени с режима на хранене на хора, страдащи от неврологични заболявания, като част от светлина за живот. В пазаруваме заедно. 23 деца и младежи, заедно с доброволци от компанията, закупиха дрехи, раници и аксесуари, свързани с собствените им хобите и интереси. Доброволци от Телас International Europe от офисите в София и Пловдив подкрепиха Animal Rescue Sofia, като разходиха кучетата на станени в приют фермата, като част от проекта Щастливо куче, щастлив живот и дариха един тон храна за четириногите гладници. Можете да научите повече за дните на подкрепа на Телас в техните профили в социалните мрежи. Thank you. Здравейте, приятели! Преди да започне днешното интервю, искам да ви споделя един имейл, който получих наскоро от Иван Найденов. Здравей, Георги! Пиша ти за първи път. Доста харесвам подкаста ти. Открих го преди половин година и съм много доволен на това. Във връзка с мобата ти за обратна връзка за книгите в Storytel, ти казвам, че благодарение на теб се запознах и абонирах за приложението. Много съм доволен, че за 3 месеца прочетох над 8 книги, което е супер Никога нямаше да си ги купили да отделя времето да ги чета. Това е серията Милениум от 6 книги, автобиографията на Ричард Брансън, както и Сапиенс но Ноа Харари. Започнах и записките по историята на България от Стефан Цанев. Сапиенс ти го препоръчвам, ако не си го чел. Иван явно е слушател от скоро и не знае, че Сапиенс е една от любимите ми книги. Искам да му благодаря за това, че сподели обратната си връзка за Storytel и това как Сторител и аудиокнигите му помагат да променя живота си към по-добро. А сега отиваме към следващия епизод на Свръхчовекът. Приятно слушане! Здравейте, вие сте Свръхчовека с Георги Ненов. Днес имам изключително удоволствие да представя моят приятел Димитър Савов, съосновател на Startup мастер и мой преподавател от курса на Software and Digital преди две години в частта на e-commerce. Митак, здрасти, благодаря, че приема моята покана да участваш в Свръхчовека. Моля, за мен е удоволствие. Всъщност, много ми е, много ми е интересно да си, да си заговорим за e-commerce като, като, бизнес, като бизнес модел. А това е и твоята, така, твоята сила, твоето моджо. но ще стигнем до там малко по-късно. Нека, да, нека, да, създадем един контекст на слушателите и зрителите на Сръх човека. Ако вие сте само слушател, знаете, че вече има YouTube канал на Сръх човека. Ще се радвам да видите последните, може би 16-17 епизода ги има на разположение. Там може да, да видите ме и моите гости. 21 брамонка. Да, всъщност важно е да създадем контекст. Разкажи ми кой си ти, какво е твоето образование, какъв как, образователен път избра, а после как това те насочи в професионалното ти израстване и а, ще стигнем до момента, в който заедно с един мой така, предишен гост, Симеон Просиски, сте създателите на Startup Masters. Ами, всъщност по-интересната част е, че голяма част от всичко от това се върти около компютърните игри. Uh, и те някакси са това, което свързва общо взето цялата история. Uh, аз имах, така да се каже, късмета и възможността от много малък да имам компютър къщи и, и започнах да играя игрички от доста малък. В смисъл от, от времето, когато мониторите на компютрите бяха само черно и зелено. Uh, нали. uh, и, и игрите бяха на дискети и трябваше да си ги зареждаш uh, общо взето за цено правят с две и uh, от тогава започнах доста често да се да играя и след това започнах да посещавам така наречените компютърни клубове, които вече поизчезнаха малко, но основната част от историята започва от там, защото в тези компютърни клубове нали, естествено, бягаше се от училище, нямаше как да се седи там. Даже точно, преди да завърша в клуба, в който се започва реално историята. Uh, имаше едно момиче, тя беше операторка там под прикритие, но всъщност uh, работеше заедно с момчетата от Varna Hacking Group и, и се прикриваше там, докато те си правеха хакерските истории. И тя ми даде: тя беше много така дейта-дривен човек, и ми каза, че uh, нали, аз съм на 18 години, а пък вече съм uh, направил, нали, стигнал съм 20 000 часа за VIP-карта, за което като го погледнеш всъщност е доста повече време, отколкото би трябвало да съм прекарал в училище. Само в а, компютърните клубове и а, реално доста така време съм прекарал там. И а, в, точно в тези компютърни клубове се запознах с а, доста интересни хора, които а, не бяха така да се каже, нито на моята възраст, нито на моето съзнание. Аз тогава на, още в началото, бях на около 14-15 години, а, когато се запознах с а, първия ми ментор. Радо uh, Хакера, който uh, беше uh, доста така асоциален човек. Uh, не обичаше много да си говори с останалите и винаги така, си седеше в uh, залата за непушачи в компютърния клуб и се някакъв код гледаше СНО в матрицата. И аз uh, имах тогава интерес, защото uh, нали, гледам от, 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 от другата страна имаше доста хора, които uh, гледаха да правят бизнес, да правят неща, нали, които са доста по-интересни. За мен не беше толкова интересно да си играя с децата ми, по-скоро по-възрастните хора, с които заедно играхме компютърни игри, комуникирах доста повече с тях, т.е. горе-долу с бащите на, на моите приятели. И реално те говореха се за, за бизнес, за да, да се правят пари по някакъв начин и така нататък. И аз тогава реших, че а, сега като започва интернета и сайтовете, тук ще има много пари там със сигурност и, и така се запознах с Рао Хакера и той започна да ми дава малко акъл, така да се каже, да ми налива. И също един от моите преподаватели в а, гимназията а, видя, че аз имам доста сериозен интерес в часовете по информатика. И тогава, за да си представите колко, колко архаично изглежда цялото това нещо, той ми носеше код разпечатан на хартия. В часовете да го прегледам и да, да, да търся начини да се подобри как може да се направи по-добре и така. И общо, взето така започнах да правя а, първите си веб-страници, първите сайтове. В, а, до ден днешен в компанията ни още ме е ба, че правя сайтове от 15 години. Нали, естествено, професионалните програмисти и дизайнери Симо Стефан а, вече ми се подиграват за това нещо, но. Аз така реално продавах и първите си сайтове. За по 200, за по 300 лева. Да, да, ама те като ти дават 2 лева за закуска, 300 лева е <laughs> доста пари, нали? И особено това се превръща в стотици, хиляди, стотици или хиляди часове в компютърния клуб. Кой трябва си поведиш. Където всъщност аз се научих да научих се да правя нали, базови веб страници. Научих се така да се кажа, да ползвам първите версии на платформи като WordPress, OpenCart и така нататък. И продавах на някои човека сайтове и след това а, първият проблем, който имаха те, беше на ние тихо на ни направи сайтове на ними, обаче никой не ни ги посещава. И а, това е примерно някъде около, да не знам, може би 2003-2004 година започва да се случва. И след това, те хора като казаха на ними, няма посещения, тогава Uh, нали, трябваше да се намери решение, няма как моите сайтове така да, да, да не ги посещава никой. Аз толкова труд съм вложил в тях. Те бяха абсурдни. Uh, и тогава какво да направиш? Та... Отваряш и почваш да робиш по форумите. Как се прави? Ако сте запознати до някъде с SEO-то, нали, оптимизацията за търсачки, черната версия 2003 година представляваше uh, неща от сорта на Блъскане на всякакви хиляди ключови думи в, в какви ли не места, скрити в кода, скрити в картинки, 20 страници под съдържанието, бял текст на бял фон, от чушки до домати, до абсолютно всички ключови думи, които мога да намериш. Просто защото тогава, всъщност, самата технология за проследяване на посещенията на един сайт беше на нещо наречено тухо каунтер. И то броеше само посещенията. Няма значение откъде от къде са дошли, кой какво е направил. Такива анализ на, на, потреблението на сайта беше просто един брояч. И тогава вече, естествено, беше много успешна тази стратегия. Имаше хиляди посещения, работеше. И аз нали, отивам с пълното самочувствие при моите клиенти и им казвам, ето виж сега вече го посещават сайта и те естествено всичките ми отговориха един и същи отговори. Да, да, те го посещават много хора, Вижте, обаче е, никой е. не купува нищо. И а, този обаче въпрос оказа доста по-сложен от предишния, защото а, тогава вече а, трябваше да се, да се поразберат нещата и а, точно някъде в този период съвпаднаха и нещата, когато Uh, вече Fast Forward няколко години, може би 2006-2007-2008, uh, се присъедних в uh, първата академия на Google. Uh, тогава Google изпращаха uh, така доста синия хора от uh, техния екип тук и бяха поканени. Тя беше само с покана. Това беше първата версия на дигиталния гараж uh -huh. в момента. Но тогава бяха общо взето само 2 трима човека, които бяха доста синия от Google. Uh, и си спомням, че някои доста така интересни персонажи също бяха на, на тази академия uh, и на, на събитията, които се случваха там, uh, като uh, примерно Жустин Томс, mm -hmm. Геннадий Воробьов... Uh, още, общо взето всичките хора, които са в момента нали, маркетинговите агенции тук в София специално и директорите на тези агенции, общо взето всичките до един бяха там. Бяхме горе-долу около 20 човека. Аз бях най-странният там, защото не съм сигурен дали имах 18 а, мисля че, мисля, че точно бях навършил. Как 18. те поканиха, защо те поканиха? Ами защото аз бях един от малкото хора, които реално рекламираше вече в AdWords. А, тогава и просто, нали, аз, след като моите клиенти ми казаха, нали, проблема че няма продажби, очевидно започнах да се рова във всички възможни ресурси за това как трябва да един сайт да започне да продава. И а, първоначално някакси имах грешното разбиране, че трябва просто да, да има правилния трафик, да има правилните хора, правилната реклама. Mm -hmm. И винаги си мислех, че а, някакси трафика, който водиме на, на сайтовете, е, а, някакси не е правилния, не са правилните хора, не са, нали, някакси, винаги на там се насочвах. И лайт момента с кружката дойде, когато... А, всъщност след като се присъединих в академията на, на Google а, беше първото, първата ми среща с Google Analytics и тогава всъщност разбрах, не толкова, то Google Analytics тогава беше потрясаващо. Общо взето имаше само трафик, сорсове и имаше 4-5 неща в Google Analytics, това е една от първите му версии, то, като се замислиш AdWords мислиш почва 2006-та. Значи, Мога да си представиш Google Analytics на какво ниво е 2007 година и 2008. Общо взето имаше 4-5 таба, които мога да отвориш. И а, за мен по-интересното беше подхода, понеже хората имаха много идеи за това какво могат да правят с, с, Google Analytics и как да анализират трафика. И тогава всъщност даде главната идея, че очевидно, а, като започнеш да търсиш проблема, той може да бъде на много места. А, не, не е само в рекламите ми, не е само в сайтовете ми, ами е навсякъде. Навсякъде, разбира наистина навсякъде. Хората, които дигат телефона, продуктите, а, изпълнението, процесите в компанията, цените, а, материалите, с които са направени продуктите, всичко е субектна от оптимизация. Абсолютно всичко. А, и аз виждах, че някои от бизнесите на моите клиенти са толкова назад, така да го кажем, или толкова много проблеми имат навсякъде, че те трябва просто тотално да бъдат преправени целите, за да, за да започнат за да работят нещата. Естествено, моите реклами също не бяха като хората, като бъдат подложени и те на анализ, да, нито таргетирането, нито рекламите ми бяха добре направени нито сайтовете, но освен това и бизнеса, който седи за тях също не беше добър. Продуктите не са конкурентни, къстъмър сервиса е отвратителен, преживяването е потрясаващо. Общо взето бизнеса не знам как работи направо. Нали, те, този бизнес, да, той може да работи офлайн и там нали, хората да си го знаят, примерно, едно определено магазин, но то вече като се превърне в онлайн магазин, още тогава онлайн потребителите очакваха Едно малко по а, с, така лесно преживяване, което реално, тогава беше много трудно. Беше, беше доста трудно, и въобще да направиш онлайн магазин, да, камо ли, да имаш онлайн плащани, всички тези неща бяха изключително трудни, а, и затова се правеха по заобиколен път. Обаче, това на всяка стъпка, където направиш някаква заобиколка или нещо не е изпипано до край, се повече поръча повече хора се отказват и ти плащаш за да реклама хората, в крайна сметка, дори да искат, не могат да си направят поръчката. Може би едно от най-важните правила, които съм научил за онлайн а, потребителската пътека е, че колкото по-просто е, толкова по-голяма вероятността да продадеш нещо. Тоест, целта е с минимум усилия, не да прескача от сайт в платформа за плащане, в платформа за потвърждане, в платформа за едикво си. А, Тоест, искаш да кажеш, че колкото по-просто и лесно се направи, толкова по-голяма вероятността да се продаде. Нали? Първоначално да. А, сега обаче, а, вече след като а, съм прекарал така едно 12 на 13 години, може би вече от който се занимавам главно с, с маркетинговата част, а, отговор на този въпрос е доста по-сложен. Т.е. не е въпрос на просто да е просто, ами въпросът е много комплексен. Смисъл. Uh, има някои неща, които не може да са прости. Uh, има си във всяка една индустрия, всеки един продукт. Uh, има определено ниво на сложност на продажбата, което не е въпрос на упростяването му, защото упростяването може някакси да го, uh, да го обесцени. Uh, това е толкова. Напреднала концепция, че е малко трудно да се обясни за толкова малко време. Защото, да, по принцип, колкото по-просто, толкова по-лесно. До, до тук добре. Обаче има някои неща, които просто не са прости и не могат да се обяснят по прост начин. И, съответно, продажбата става по-сложна. И, съответно, когато продажбата е сложна, а, маркетинга и потребителското преживяване. Трябва да рефлектират тази сложност по правилния начин, mm -hmm. т.е. трябва да са адекватни за тая сложност. Mm -hmm. нали, ако продаваш нещо, ще дам прост пример. Ако продаваш нещо, което примерно струва 100 лева и, или 50 лева, и просто го показваш на хората, те виждат моментално разбират, какво е, т.е. не е сложно. Няма нужда от обяснение няма, допълнително. Да, няма нужда от допълнително обяснение. Виждаш го, става ти ясно, какво е. Струва 50 да, да, можеш да го вземеш това решение импулсивно, цък, штракаш и готово, айде. Да, обаче, ако това нещо не е, а, а, с, примерно струва доста повече пари, има много фактори, които трябва да сравниш и така нататък, примерно, а, и е важно решение, което трябва да се вземе. да се вземе на телефон. Има функции. Не, не телефон. Малко по-груб пример бих дал. аз. Примерно, да си избереш университета, в който ще учиш. Okay. Нани, там вече нещата са доста по-комплексни. Mm -hmm. Университета няма как да ти покажат ни една снимка на университета и така. Ето, виж, страхотно. Купи, купи сега. А, нани, кампанията ще трябва да бъде по-сложна ще трябва да се запознаеш с образователните програми, с образователи, с преподавателите, yeah, с facilities. локацията, yeah. с репутацията yeah. на, mm -hmm. а, а, на учебното заведение. Ще трябва да сравниш конкуренцията, yeah. ще трябва да а, имаш действия, които а, са за менажиране на репутацията и като цяло целият маркетинг на това нещо се качва. Колкото по-сложна е продажбата, толкова по-сложна жен става и маркетинга и и, и самото решение което се взима от а, потребители то става и по дълго и по сложно. И когато се опиташ нещо такова да го симплифицираш, всъщност има обратния ефект и нали, т.е. не винаги трябва да, да е просто. Да да а, благодаря ти за, за конкретното обяснение. Не. Много много добре те да разбирам. А, всъщност ти имаш ли образование свързано с маркетинг. А, да, значи по, по това време, а, вече когато бях започнал да се занимавам с маркетинговата част, така нататък, а, учих всъщност в а, Нов Български университет. Каква специалност? И, а, мрежови технологии. Как стана това нещо? А, също е доста интересна история. Аз а, исках наистина да се науча да правя сайтове по-добре. Мислех, че там са... Големите пари, като, като малък, така си го представях. И а, имаше две специалности в Небело, и в останалите университети нямаше никъде. Имаше от Софийския нали, програмиране, ама то си е програмиране на веб е И аз исках да уча специално за веб нещата. И имаше в едната от програмите на Небело на имаше в третата година. Uh, един такъв модул, в който можеш да учиш uh, веб дизайн, бях преродил всичките български университети тогава и казвам, добре, това ще бъде, обаче то беше в uh, департамента по дизайн uh, на Небело. На и е, аз седнах, подготвих се много сериозно, тогава вече са едни пак едни от първите версии на Photoshop, Illustrator и така нататък, научих им всичките функции, изгледах една камара курсове и отивам на ни на, на изпит. И съм си подготвил, даже бях правил някакви дизайни, които просто ако ги видите в момента, ще ви падне кръвното. Нали? Но бях се подготвил много и мислех, че няма как да не ме вземат. Тия хора директно отивам и просто направо ще им кажа, че няма даже какво да ме изпитват. Да ме Аз половината вече съм го научил направо да ме взимат да. И отивам така, точно с такова намерение и първия изпит е, така да се каже, при техническата част която се води от директорката на програмата. Аз това нещо не го знаех и директно отидох и казах, няма какво да ме изпитвате на тази материя, знам всичко, задайте ми нали, там два-три въпроса да, от най-сложните, да видите, че няма смисъл да си губиме времето. И тя просто ме погледна и така. И зададе ми нали, някои такива сложни въпроси и каза, добре, айде, айде, виждам, че отива и при художниците. И аз отивам при художниците и съм си занесъл на диск а, дизайните, които просто видите направо ужас те добре, че не ги видяха, но а, отивам аз с, с този диск и съм подготвен вече да им давам диска, те само да отворят, да видят и да, Пишат, да ме пускат. Прият. Да, да, и да ме приемат и да се приключва този въпрос. И отивам при тях и те казват, господине, къде са вашите картини? И, и аз замръзнах. Какви картини? Аз не мога да едно кръгче да нарисувам. Какви картини? Аз съм дошъл тук да уча веб дизайн, бе хора. Какви картини? Ами, вие трябва да. Това е Департамент по графичен дизайн, колега. Вие трябва да можете да рисувате. Еми, аз не мога. Еми, значи, не сте затука. И така, всъщност влязох в а, а, следващата опция, която беше единствената, където имаше поне уеб програмиране, mm -hmm. нямаше дизайн, имаше уеб програмиране. А, беше мрежовите технологии. И а, така, Влезнах там, нали? Там вече нямаш как да не ме приемат. Нямаш нищо, което да трябва да рисувам. Uh, и изкарах три години. Там обаче не завърших, защото uh, в крайна сметка uh, образователната програма беше толкова архаична дори тогава. Нещата се променят толкова бързо, че да, основните неща, които така или иначе трябва да ги научиш основи на програмирането, основи на това как работи интернета, такива много базови неща. Да, те са там в програмата и са добре направени, но нищо от това, което учех там, нямаше абсолютно никакво приложение в живота ми, освен тези базови основи на програмирането, нали, като цикли и функции, на толкова базово ниво и другото нещо, което имах някаква Мъничка полза от него беше курса по статистика. Всичко останало беше пълна и абсолютна загуба на време. За мен това беше много сериозно усилие, защото а, аз тогава а, работех, така да се каже, за да си плащам университета. За мен това беше скъпо. Нали? Mm. И, общо заето едва ма вързвах двата края, за да мога си позволя въобще да отида до университета. А, и а, бях си сметнал, че една лекция ми струва 10 лева и 50 стотинки. Uh, и като, като виждах, че не, не, няма добър, да, добра възвръщаемост на инвестицията ми. За, за тези 10 и 50 стинки, аз отивам губя си времето и не научавам нищо, и това продължи малко време и накрая просто се отказах. И реших, че но, няма. Всъщност, ако мога така да, да използвам думите, аз, понеже докато, докато учих, а не съм работил, работих чак след трети курс, но всъщност аз съм економист и. А това спрямо моя опит в Software Digital, конкретно беше, че когато влезеш в един курс, както ти си влязал за да научиш нещо конкретно, което да ти помогне в твой бизнес, който ти в момента развиваш или в твой проект, а това изключително много те кара да търсиш практични решения и знания, които да можеш да приложиш сега веднага. Ти и в бизнеса ти и ги влагаш. Докато повечето студенти малко ли много с нагласта, че отиват просто да научат някаква, някаква теория, а и тук разликата е, че ти си търсил как да ставаш по-добър и бизнес ти да изкарва повече пари. Не. Реално, а може би аз самия като студент, бидейки студент, и а не в економиката, и в, нали, в софту, и в конкретния курс, който ти си ме преподавал, аз влизам с сръх човека и аз искам да измисля как да развия сръх човека и това ме кара да пречупвам нещата, които, за които ти говориш и другите лектори говорят през моят проект което ме кара да, да изваждам някакви неща, примерно да правя бюлетини, да правя не, бизнес с удокута и така нататък. Аз, аз ти разбирам идеята, само че за мен проблема беше а, и до голяма степен е в mm -hmm. самата, а, самия начин на образование. Mm -hmm. а, аз имам един много хубав пример, който дам по този въпрос. Той е с Питагоровата теорема. Всички учим Питагоровата теорема. Мисля, че в 8 клас. А квадрат плюс б квадрат е на квадрат. А така, ама за какво се използва? За... Какъв е смисъл за... да я учим? Еми, да, да изчислим страните на триъгълник. Не. Не е това. На кое? Е, това е проблема. Много малко хора могат да ти дадат отговор на този въпрос. Питагоровата теорема се използва, главното и приложение, и смисъл и в живота е за изчисляването на разстоянието между две точки. Mm -hmm. Защото като построиш. Пръвоъгълният триъгълник да. на координатната да. система и сложиш две рандом точки. Винаги мога да, да да построиш правоъгълен триъгълник и да разбереш какво е разстоянието между двете точки, като хванеш да. двете страни от координатната да, това система. Това е да. смисъл на тази теорема. Всичко така да, работи. Всичките такива измерения между две точки работят по този начин. Това е смисъл. Така се измерили mm -hmm. разстоянието от Земята до Луната. Единственият смисъл на, на това нещо е това. Обаче ние учиме, че учиме сухата теория, но не учиме приложенията. Mm -hmm. Какъв е смисълът да знаем тази теорема, като никой не ти казва какви са приложенията. Същото е в много места. В много от тези курсове и неща, които се учат в, и в университета и на много места, учат се някакви неща, но, но тяхното приложение остава неясно. Супер. Добре, и всъщност, какво така ти прелячаш? Някаква конкретна случка или просто каза, виж, си каза на себе си, виж, губя си времето тук нищо не научавам? да, общо заето това беше. Мисля, че черешката на тортата беше един мой а, професор по компютърни архитектури, който беше от Бан. Няма да казвам как се казва. А, той беше много добър, но а, вече след като се бяха натрупали така нещата с а, нервите в а, университета и с моето недоволство, а, професорът закъснява с около 20 минути за лекцията. И накрая идва и с всичкото си, с една така голяма усмивка, казва, колеги, може да сме започнали по-късно, но за сметка на това ще свършим по-рано. Аз се чувствах се, едно ми е взел 5 лео от Джо. <съква> Половината ми лекция отиде на кино. И а, реално просто нямаше смисъл, аз бях прекалено напред, защото се занимавах, не, не исках да науча mm. нещата и се занимавах да ги науча и си давах зор. И, и просто нещата, които вече се преподаха в университета, аз не стига, че си давам парите за това нещо. А, а, разказвам се до, до там. Косва ми огромни усилия, а, които нали ако не трябва да ги плащам тия пари, няма да трябва толкова много да, време да губя и за това, защото аз от една една страна инвестирам време да изкарам парите, да, за да им ги дам на тях и след това инвестирам време, което не е напълно загубено там. И общо заето, да. Стартъп Мастър следи е първия бизнес проект? А, стартъп, so, Mars, изключим... стартъп Мастър е първата ми компания. компания. А, интересната част е, Имаш че имаше провали преди нея. О, муше. да, да, да. А, имам доста... <laughs> значи Стартъп Мастър се вече след 10-та година още след някъде на десетата година а, реално аз след като нали за да продължим историята след като вече минах през Академията на, на Google и тогава аз посещах доста наистина доста сериозно количество събития на, а, на Google и те бяха а, така да се каже моята основа в а, дигиталния маркетинг. Тогава мога да си представя, че буквално нямаше Facebook. Фейсбук не беше нещо, което да, да се коментира в България. И, нали, и като нямаше дори смартфони и таблети. Като кажа някои таблети, те си представят камено, нещо каменно, върху което се дялка. Таблет, такъв каменен. Като от Римската империя. Като паметна на плоча. Да, като паметна на плоча. Точно такова. И съответно. От този момент аз вече нали, започнах да главно да се фокусирам върху рекламата и покрай рекламата анализа на бизнеса, защото нали, за да бъде моята реклама ефективна, трябва бизнеса, който рекламирам аз, да бъде ефективен. И оттам тръгна целият анализ и събирането на всичките неща като цяло. И аз започнах да гледам на, на бизнеса като една цялостна система с всичките и. А, така да се каже, различни сфери, които да са свързани там. И тогава, реално, свет на голямата кружка, че дигиталния маркетинг, истинския е му смисъл не е да носи трафик и продажби, ами ам, дигиталния маркетинг играе диригентската роля в, в дигиталния бизнес. А сега вече всичките бизнеси започват да стават дигитални. Какво имам предвид по това? Данните идват при маркетинга. Маркетинга събира всички данни за потребителите, всички данни за това как вървят продажбите, кои продукти се продават, кои не се продават, обратната връзка, кои продукти се връщат, кои не се връщат, общо взето. Всичките тази информация идва при маркетинга. И съответно, има два вида, два начина да се взимат решенията в една компания. На базата на хипометода. Този, който е най-важният в компанията, най-много и, и, или шефа просто и смята, Старата. че е така е правилно, и решава. Старата. Да, точно така, и решава, че така ще бъде. А, обаче има и другия вариант да се погледне върху да се погледнат реалните данни, да се анализират нещата. И то става очевидно. Просто става очевадно, къде са дубките, къде се дъним, къде са проблемите, къде има възможности, а, които. Нали, ти като, като видиш, къде са и възможностите, които ти не си взел, очевидно, а, става ясно, на, на къде може да се развиваме, коя а, стратегия може да бъде по-добра. Те буквално могат да се изчислят. Ако направим това, очаквания резултат може да бъде такъв и такъв, и такъв. Трудността му е толкова и толкова и толкова, вероятността да успеем е толкова и толкова и толкова. Смятат се тези неща и това. Колко хора го правят, е друг въпрос. А, но може да се направи и от другата страна може да работим на мнение. Еми, едното просто е по-добро от другото. И, нали, когато решенията се взимат на базата на данни, тогава вече знаем със сигурност какъв ще бъде резултата. Хей, губим Или 40% е от клиентите си. Ето хубав пример от миналата година. Губим 40% от клиентите си защото а, заради объркани поръчки, а, закъснели поръчки и, и други такива неща на година. Тези 40% от, от а, клиентите, които имат много голямо lifetime value, горе-долу ни струват около 3 милиона долара на година. Еми, глупаво е да продължаваме да го правим това нещо. Този проблем може да се реши и няма нужда да губим тези 3 милиона на година. И знаем, ако го решим, до, примерно до каква степен, знаем колко от тези пари няма да загубим и става очевидно какъв ще бъде резултат от нашия следващ ход. И затова така си приоритизираме бизнес ходовете за да знаем реално какво а, да правим. Това беше ключа от палатката. Съответно, а, когато а, вече започнах да оперирам по този начин, хората, които наистина разбираха за какво става въпрос, а, моментално можеха да видят, че аз съм разбрал как стават нещата и Uh, Виждах, така да се каже, общо взето всички искаха да работят с мене, нали? защото аз мога да погледна един бизнес, да видя къде са дупките, да видя какви са възможните ходове, които той мога да направи да се развие и от там а, uh, мога да му помогна да се развие и да изкарва повече пари, което uh, без аз да се замисля много, означаваше че аз мога да си избера къде и с кой искам да работя, общо взето всеки един да, с човек с който мога да говоря има бизнес аз мога да му кажа нали, какво може да направи той, за да се развие бизнеса му. И така намерих всъщност първите си сериозни а, клиенти. А, те бяха една компания от а, щатите които менажираха огромно количество а, кампании. А, Говорим за много, много сериозни обеми. Мисля, че а, тогава, всъщност, Фейсбук още не беше много популярен и те имаха глобална дейтинг платформа, още преди Tinder и, и така нататък. А, и имаха много, сериозна, а, много сериозно психологическо проучване за това, как хората реално си а, избират половинките. Общо, защото те знаеха много по-добре от тебе, ти, какво каква половинка си търсиш. Бяха наистина top-of-the-line science. Научно, научният им департамент беше психолози, behavioral science. Общо взето бяха mm -hmm. много сериозни. И а, реално аз така започнах да работя с тях с AdWords, а, в AdWords екипа им. Като моята идея беше да, да поема рекламите и да, а, да ги оптимизирам заедно с. А, Uh, behavior science uh, екип, който се грижеше вече за ланинг за ла... за страниците и за конвертирането на uh, клиентите. И там имах също uh, един втори, така да се каже, полументор, който беше nali, менеджера на, на, на целия uh, маркетингов екип там, uh, и, uh, който включваше много повече неща, освен AdWords. Uh, и аз имах uh, мисля, че около 300-300 и нещо, 350 кампании, които Менажирах. Те са в 60 и нещо, 65-6 различни държави бяха. Като под всяка държава има различни а, нали, кампании, различни сайтове, които те имаха. Мисля, че имаха някъде към 1500 сайта. А, и а, общо взето доста сериозна операция. Имаха 300 човека, екип дива в Сърбия. А, нали, много, много сериозна беше цялата работа. И този мой ментор, казваше се Марсел той беше много, много рязък. Нали. Той не можеше да се допускат никакви грешки, всичко трябваше да е изпипано, да е направено и да е като хората. И той видя, че нали, аз знам как трябва да се направи. Беше въпрос нали, наистина да седне и да се направи. И аз така първите няколко месеца работих, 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 работих много сериозно, за да, за да почне да има резултати. Имаше резултати, почнахме да се Пазарим за, за повече пари. Те започнаха да ми плащат реално за България и за моята възраст скандално много пари. Бяха някъде, се падаха около 10 000 долара на месец, които бяха много добре. Смисъл, в момента, нали, като собственик на бизнес, аз си плащам по-малко на себе си, изкарвам по-малко за себе си. Но тогава, всъщност, истинският ключ от палатката беше когато ми светна лампичката, че това, което правя, всъщност е доста репетитив и започнах да се занимавам с автоматизация. И а, моята логика в главата за това как трябва да се оптимизират кампаниите, как трябва да се а, правят нещата, като аз тогава се занимавах само с оптимизацията, а имаше отделен копирайтинг тип, който пишеше рекламите, защото те са и на, на толкова много езици, че аз нямаш как да ги прочета дори. А, имаш как да ги прочета, но нямаш как да ги напиша аз. А, и съответно, а, аз се занимах само с оптимизацията и вземането на решенията. Обаче логиката за вземането на решенията, тя беше базирана изцяло на бизнес математика, която аз можеше да, буквално можех да я програмирам. И това и направих. В, с AdWords скриптове и с автоматизирани правила в AdWords общо взето си автоматизирах цялата работа. И реално нямаше какво да правя. Взимам доста добри пари, нямаше какво да правя. И тогава с един от другите партньори от Startup Masters, Йоан, това беше горе-долу две години преди да започнем Startup Masters, решихме просто да се преместим на морето в Черноморец и да сме life is wife. И естествено, тогава нещата бяха така с голямата тесла. Абсолютно всяка една сотинка, която бяхме взели, бе профукана. Тотално. Такива а, мъдрост, а, спестяване, mm -hmm. инвестиционно портфолио. Тогава нямахме такива идеи в главата. Абсолютно всичко беше профукана до последната сотинка. И, и две години след това, вече като сме изкарчили по 100 000 на лято, mm -hmm. беше дойде решението и нямаме. Нали, защото кранчето спря. И моето, и неговото кранче спря. Той тогава се занимаваше също с такива автоматизирани неща, в различна сфера, нали? И тъй като се усетиха, да, ама ти нищо не правиш ние, защото ти плащаме толкова пари, и спря кранчето. И тогава вече аз реших, нали, че трябва да се започне някаква идея към фирмата, но естествено с нула Нямахме пари дори за баница. Никакъв капитал да нямахме. И аз, и Йоан. И а, тогава аз реших, че е време а, да, да се сформира екип, защото аз през цялото това време работих и с отделни а, клиенти, но просто когато виждах, че проблемите са толкова много и са навсякъде, аз нямаше как сам да ги реша всичките. Аз не мога да съм и програмист, и, и дизайнер, и маркетолог, и, и да се занимавам и с бизнес стратегията, и с оптимизацията, и с процесите. Не, не мога всичкото mm -hmm. да го свършиш. Трябваше е екип. И така реших да направя а, екипа, в който а, всъщност исках да събера всичките а, хора, с които съм работил и а, общо взето а, да. Да сформираме един такъв екип от партньори, който да може да свърши цялото това нещо, което аз бях формирал така нареченото колело. Това, което може да се види на, на сайта на Startup Master, с различните бизнес сфери, как те са свързани в дигиталния бизнес, защото аз узнах, че всъщност всеки един успешен бизнес работи по тази формула. Те няма как ти ако не се погрижиш за всичко в бизнеса, няма как да станат нали, един от най-успешните бизнеси. И тогава. Така да се каже, свиках а, с така наречената среща на бащите основатели. Това беше на 15 септември 2014 година. А, когато беше... А, и тогава наистина бях а, малко наивно, бях поканил... А, бяхме 9 човека на тая среща, а, в, в които бях поканил така, доста хора. Радо Хакера беше от тях. Имаше общо взето някои хора, които не трябваше да са да са там. И първоначално Startup Masters го започнахме с 7 човека. По-интересното обаче е Симо, как се появи в, в картинката. Симо, имахме общи приятели с него и а, имахме една среща, в която се бяхме събрали да, а, да гледаме финала на един турнир по StarCraft а, на GSL-а и отиваме на гости на Симо. И аз тогава си му изобщо не го познавах, но а, неговото първо впечатление от мен е, нали, аз идвам, влизам и почвам да се оплаквам от всичко. Не знам защо, явно нещо ми е бил крив ден. А, и той получава отвратително впечатление от мен, обаче хиляда човека от хиляда страни, с хиляда убеждения, нали, му казват, че трябва да ми даде втори шанс. А, и а, реално аз осъзнах, че той е доста добър а, девелопър. Uh, моята идея всъщност за девелопмент екипа първоначално беше Радо Хакера. Радо Хакера обаче uh, той си е здраво девелопер и няма този бизнес нюхи и желания, който uh, имаше Симо. и оттам вече uh, Симо и Стефан тогава работеха в Клаудкарт. Uh, те са така да се каже, ни от първите главните девелопери на Клаудкарт. И аз виждах, че нещата, които правят са доста добри а, даже имах така едно, една подмолна тактика. Го бях поканил си му един ден в нас да, да оправим там едни бъгове, да видим дали ще мога да се справи. А, това беше, нали, смисъл, не знам, това е, просто беше много елементарна задача, която му давах, обаче някакси, може би, на късмет или на, на нюх, не знам как стана, решихме да направим фирмата заедно. започнахме и първоначално бяхме 7 човека, но точно моя ментор Радо Хакера се отказа. А, и а, още имаше още един а, приятел а, на, на Симо и Стефан Слав, който също се отказа и реално станахме само пет човека, а, което също като се замислише доста, доста, нали, доста голям а, екип, особено като, нали, като има пет шефа и става общо заето сложно, но от една страна е добре, от друга страна е зле, а, нали, защото малко по-бавно и по-трудно взимаме решенията, но пък взимаме по-правилни решения, които се обсъждат и hmm. се... Uh, и се развиват. И реално, uh, след така наречената среща на бащите основатели, горе долу минал почти една година преди реално да почнем да, да работим. Uh, тогава един приятел на Симо, uh, Валери, имаше uh, да, такъв, една академия, която в, беше в нашия офис сега, в момента. И той имаше една свободна стая, която ни я даде буквално по милост, защото, нали, ако си спомняте. Ние нямаме пари, парите са профукани. А, и общо взето сме с, започваме с нула пари. А, и а той ни даде тази стаж, защото ние нямахме никаква шанс да си позволим Офис. Е така. И ние се набихме директно там още тогава бяхме 7-те човека, преди да се откажат другите двама и отиваме 7-те човека там и двама стажанти на Симо. А, Сашко и Ликата, познати като а, Паралийката и Богаташко. Защото те, момчета, не знам как успяха всеки път да правят повече пари от нас. Или я моя, познавам. Да, да. И двамата са феноменални. Те тогава работеха без пари за нас. Бяха като стъжанти. Симо ги обучаваше всъщност от академията на човека, който ни покани там в офиса. И така започна. Обаче, после бизнеса на това момче Валери. Нещо не, не тръгна добре. Той се занимаваше с а, Escape Rooms и а, не, не се получиха там нещата. Той го продаде този бизнес и реално пък нашия бизнес започна да се развива. И ние, така да се каже, взехме офиса, а после взехме и горния етаж на офиса и така се, се установихме там. Uh, вече като започнахме да, да изкарваме малко повече пари, uh, доста странно баничарницата до нас отдолу фалира. Uh, вече спряхме да и бъдем редовни клиенти. Можехме да си позволим мал, малко повече лукс. Така да се каже и баничарницата по някакъв начин. Не знам дали е наша вина, но мистериозно изчезна. Uh, и общо взето, да, така, така започна нас, всъщност Startup Masters. От идеята, че трябва да могат да се покрият всичките... Звена в дигиталния бизнес заедно, и аз реално исках да събера екип от хора, които да могат да го направят това нещо, защото виждах, че има много малко такива екипи в света и направихме го. Добре, очевидно, за теб екипа е много важен, след като това е в основата на целия бизнес, според теб, хора, които са специалисти в тези отделни части от самия бизнес. Каква е тактиката да избираш да избираш такива хора, защото знам, че. Както самия ти каза, трудно взимаме решение, което значи, че имате различни гледни точки. Но всъщност, как избираш хора, с които искаш да работиш? Искаш да работиш и утре, и в друг ден, и по други ден, и по-други ден. Значи, аз ще кажа. Като партньори, и като, партньор, и като... Да, и като... Да. хора от такива. Мога да ти кажа моя подход. А, не знам доколко е правилен. Е, а, това е твоята гледна точка. Така, а, моя критерий беше. Значи, стъпка едно, всъщност, е, че когато започнеш да. Правиш нещо, някакъв бизнес, трябва да имаш поглед върху всичко. Не трябва да можеш да правиш всичко, но, примерно, ако започваш дигитален бизнес, трябва да, да разбираш поне малко от това, нали, от техническата част, от хостинги, от домени, от е, е, как работи един онлайн магазин, как се изпълняват поръчките, как се маркетира. Какво е имейл маркетинг, какво е а, хостинг, нали. е такива, трябва да имаш поглед mm -hmm. върху всичките а, елементи Не, трябва да, и трябва да си добър в едно от тези неща или, или поне в една сфера. А, и съответно а, м моя критерий беше нали, аз очевидно вече бях взел решението, че няма аз да правя сайтовете просто, защото бях изключително лош девелопер и дизайнер а, и Uh, Реших да се насоча към маркетинга. И моя критерий за, из, за избирането на хора в екипа беше, uh, че те трябва да са поне 10 пъти по-добри от мене в, uh, в това, което те правят. Това беше критерия. Даже, може би, сега, ако се замисля, реално, uh, понеже. Моето разбиране за това, което те правят е много малко, понеже те са по-добри от мене. А, реално, сега бих се целил в може би 50 или 100 пъти по-добри. Тоест, ако аз се опитам да направя нещо, примерно, да кажем, ако аз се опитам да направя един дизайн и, и нашия дизайнер, Стефан, сега трябва да го направи същия дизайн, неговия ще бъде поне 100 пъти по-хубав. И съответно, това, това беше моят критерий. Сега, а, тази стратегия е добра според мен е до, до една степен, но има пробойни. Защото тя по никакъв начин не ам, не, не поглежда върху личните качества на хората. Ам, т.е. кой какъв е, дали искаш да си прекараш живота mm -hmm. и времето с него, защото а, ние реално доста наивно го направихме това нещо и айде, почваме петимата да правим а, фирма по равен процент на всички, даже бяхме седем в началото, там по, не знам по колко mm -hmm. се пада, даже по 14% или по колко се пада. А, общо взето, да, и вече двамата като се отказаха, по 20% всички сме равни, хайде, давайте да вървим напред. Да, обаче, а, има доста сериозна работа, която трябва да се свърши между хората, защото реално ти като започнеш бизнес с определени хора, с дори с един партньор, да е, бизнеса може да отнеме, ако стане успешен, може да отнеме 25-30 години, ако не е успешен, може да отнеме поне една, две, три, пет. Или ако е горе-долу успешен. Тоест, това е доста Дългосрочно. Повечето бракове в момента изкарват по-малко от 5 години. Uh, нали, като цяло, доста long term uh, е това нещо. И сега на, на хората, които си сформират екипи, аз бих uh, препоръчал да се. да прекарат малко време първоначално, преди да. Така да се каже, да, да, да се подпишат нещата. Това, в Америка имат много решение за, за това нещо при създаването на фирми така наречения Вестинг. Нали? Където да, ние започваме фирмата заедно, обаче ти, ако решиш да си тръгнеш, няма нищо за тебе. Общо, взето или много малко. Защото реално. Така, ако някой реши да си тръгне и той притежава голяма част от фирмата, както сме виждали и в тук известни български стартъпи, разни хора да си тръгват, които са били на този подкаст, става доста сложно и доста проблемно. Особено след като вече са направени инвестиции, прекарано е доста време в, в развитието на бизнеса и така нататък. И неговата стойност наистина става доста голяма. И а, развода в бизнеса може да бъде паговен за целият бизнес. А, и това означава, че вече когато е късно, за този развод, тогава вече трябва да се нагаждаме, да се разбираме и да се. А, няма избор да не се разберем. Така mm. да се каже, което означава, че а, трябва да, да, да. За да се с, разбираме с партньорите си, трябва да има доста сериозни компромиси, нали? И, и да се напасаме един на друг, което отнема време и, и е доста сложно. Аз затова препоръчвам да има един тестов период. Първоначално, защото, нали, ето, както виждате, има двама от нашите партньори. Просто така един ден решиха и станаха и си фанаха шапката. нали, как ми, аз не искам повече да работя с вас. Сега, в момента, ако, ако се случи това нещо, би било пагубно, примерно, за нашата компания. 2018 бях на гости при един мой приятел, който работи в Apple. И той ми разказа така една история, че е имало така една легенда, която се носи в Apple. че ако сутрин влезеш в асансьора и се случи така, че Стив Джобс пътува с теб, в, там, в някакъв от офисите им, който е в Силикън Вали, е много възможно докато стигнете до етажа, на който ти работиш или на, към който той е тръгнал да останеш без работа. Защото е възможно той те пита какво правиш, трябва да го убедиш, че нали, той не може да го прави вместо теб. Иначе той ще ти каже, виж ако това аз мога да го правя, значи няма нужда от в нашата компания. Та, това ми напомни на това, де ти каза поне 10 пъти по-добър от мен. Да, горе-долу този подход е, обаче аз тук, може би Стив Джобс, не знам как го прави това нещо, ама той хууче, мога да го свърши всичкото, а обаче той не може да го свърши всичкото. Тоест, да, да. дори да, да, да го направи като него или малко по-зле от него, все пак някой друг трябва да го прави, трябва да се делегират нещата. Да, да, <сък> така, но все пак разбираш, че тук идеята, поне според мен, е, че ако а, компанията може да мине без тебе, т.е. някой друг може да го свърши. Да, не си спомням кой, кой точно го беше казал, но с, по, на същия принцип се наемат и хора. А, реално, а, ти наемаш умни хора, за да може те да ти да такъв на теб, точно а не ти да им кажеш какво, какво да правят. И да. Нали, обратното, всъщност си с клиентите си, си получава. Може би е той, да. да но ето виждаш, че всъщност... Звучи да като, за, като, за, за, като за, цена, той би го казал, да. да, да. Ако не мога да ме убедиш, че не мога да свърша нещата, които ти можеш да правиш. Да, даже, даже е точно той, да. А, супер, добре. А, искам, много, искам да те върна на Радо Хакера и всъщност на важността на това да имаш ментор. А, защо, защото ти рано си усетил, нали, си попаднал на такъв тип а, менторство. А, та, Първият ми въпрос е как можеш да си намериш ментор и как можеш да работиш с него така, че това нещо да те развива? Тоест, какви съвети би дал? Мога да ти кажа: а, аз задах този същия въпрос кога, а, първата година, когато влязох в университета, без да знам, че всъщност вече имам ментор. За мен, аз тогава Рао Хакера а, го гледах като Нали, бе, той просто си ми помага. Мога да си представя нали, как, на какво интелектуално ниво съм бил. А, той всъщност беше отделил стотици, може би хиляди часове да ми помага. Ако не беше, той нямаше да да съм направил, нито да съм продал всичките си сайтове. И вече като спрат да работят и като, и като имат някакви бъгове, той нямаше да ми казва какво да, да правят. Той ме насочи към, в правилната насока, кои курсове, кои образователни ресурси да гледам, които са сега модерни и. А, а и добри, нали, не винаги ги оцелваше, защото имаше: аз, примерно, прекарах доста време да изучавам флаш и да уча анимация, защото си мислех, че това ще е бъдещето на А, Не се получи така, но за доста от нещата, той ме научи общо, заето как да си търси информация, как да се уча, как да се развивам. И съответно, той беше, неговата роля в моето развитие беше инструментална. Тоест нямаше да се получат нещата mm -hmm. без, а, без такъв човек. Защото в която и сфера да сме, винаги има хора, които са вървяли по този път. Да, те може не са на върха на тази сфера в момента, но те са го вървяли този път и могат поне да ти кажат, за мен номер едно най-важното е, може би, кои са най-хубавите ресурси, най-добрите образователни ресурси, как може най-лесно и най-бързо да се научиш. Uh, да, да станеш майстор в тази сфера. Uh, за мен това е роля номер едно на, на ментора. И втората роля, която ментора има, е, е така да се каже, малко като, като майка ти да ти се кара и да те хули и да вярва, че ще успееш. Нали, и да. Общо взето, като. Uh, като не правиш това, което трябва, просто да, да ти го каже и да, да те върне обратно в правия път. Uh, за мен тези двете неща бяха изключително. Uh, важни, аз не мисля, че uh, въобще щях да, да стигна до където съм стигнал сега и да, да, да стигна по топът без uh, неговото участие. За мен е, uh, това е едно от наистина инструменталните неща, без които. Добре, а как човек yeah. може да си намери ментор? Uh, да, тук всъщност вече идва историята от първи курс. Uh, имах един професор по информатика, който се казва Петър Бърнев. Uh, да, той беше доста възрастен и вече uh, нали, почина не е сред нас. Но uh, първия ми въпрос, който аз имах към него, беше доста интересен. Uh, той, между другото, е бил uh, директор на Математически институт в Бан 25 години и е създателя на първия български калкулатор Елка, кръстен на жена му. Uh, затова ние викаме на Елката Елка. Uh, реално. И всъщност той е имал доста интересен uh, живот. Работ... Не, защото е електрически калкулатор. Ел. Е, и двете. А, но, но е кръстен на жена му Елена. Чува си за, за шега, нали? Елка, приятно ми е. Да, тъй. да, да, чувал съм я. Да, Въпросният професор всъщност оказа много интересен. Аз... всъщност, а, а, разбрах защо е толкова интересен, защото ми беше много странно. Аз имах... А, той беше доста възрастен. И аз си, си викам: обе тия не е било нормални, или се какво им става то човек е на 100 години, аз не знам дали той ще доживее до, до, до края на курса. Аз се притеснявах за него в реално време. И седнах да проверя на ни да видя кой е. И се оказа, че той е работил а, с, с, с Хюлет и Пакар, с руснаците в студената война е правил трифазни компютри, работил е с MIT, сина му преподава: виждащата математика в Харвард. Нали, не е някой случайен този. този човек, mm -hmm. да. И аз така един ден го догоних, и курсът му по информатика беше изключителен. И съответно го догоних така един ден по коридорите и го питах нали, про професор Бърнев, как, вие казахте, че е много важно да се срещаме с, с интересни хора в живота, защото нали, голяма част от това, което става от нас, е, е нали, от хората, с които си комуникираме. Как се срещате с... Uh, интересни хора. И той ми даде много простичък отговор. Просто ходиш там, където и те ходят. И, и, и аз викаме, да, да, аз нали, не знам къде ходят. И ми намираш един интересен човек и, и, и приятеляваш с него. И така той ме покани всъщност в а, а, Асоциацията за развитие на информационното общество на БАН. Uh, където аз ходих uh, нали, с, с, така да се кажа, с професорите от Бани, на момченце на 17 години. Това ми беше първият курс. Аз реално първият курс, като започнах в университета, бях още на 17. Uh, и... За мен беше доста странно и с дъртите професори и така нататък, но, но, наистина се запознах с много интересни хора. Uh, и този подход за мен беше много важен, защото аз след това Uh, нямах абсолютно никакво притеснение да, uh, да отида просто да се запозная с някой интересен човек, защото знам, че това е начина. Нали? Няма да. Някакси това е това, което би притеснението в мен, просто да отида да се запозная с някой. Ей, ти се занимаваш с това uh, и това и това, аз се занимавам с това и това и това, ако искаш. Нали, може, да, може да направим нещо заедно или в една сфера сме, може, най-малкото може да се познаваме. Не, не е толкова страшно. А, и рано това отключи в мене така да се каже, а, идеята за нетворкинга и оттам вече а, започнах просто да с всякакви видове различни интересни хора а, да се запознавам, като просто проявя интерес в а, това, с което те се занимават. И нещата много бързо а, се, се случват оттам. Тоест. Ти като се запознаеш с интересни хора, най-вероятно ще се срещнеш с някой, който ще те впечатли и ще иска да ти бъде ментор. И ако попиташ, най-вероятно ще приема. не винаги, не винаги естествено. А, някой път ти трябва да се развиеш достатъчно, за да има смисъл ментора да си губи времето с тебе, което е нали, другата част. Вече, ако не иска да ти бъде ментор, можеш втория вариант е да го питаш за правилните Образователни ресурси, които да, да ти помогнат да се развиеш и, и да направиш нещо, което да, а, така да се каже, да, да кандиса а, и да види, че има потенциал в теб въпросния ментор и да се съгласи да бъде ментор. Според тук много ме впечатли това, ходи там, където те ходят. А, и тази среда се намерих, всъщност, аз реално е, я си осъзнах, че е имам и тогава започнах да разказвам историите на хората в свърх човека тъй като исках и други хора да се докоснат до моята среда. И това е, това е едно от нещата, които на мен много ми помогнаха, изключително ме издърпаха нагоре, именно възможността да общувам с хора като теб. Така че, надявам се, че и слушателите на подкаста са, така са получили това, което аз съм си мислил в началото. Тук се заговаряме за средата. Тя е изключително важна, дори като разказа за сформирането на срещата на бащите основатели. Да. Всъщност това пак е, нали? Средата, която ти формираш, с която да работиш, хората, които са такива, които те вдъхновяват, защото са много добри в това, което те правят. Това реално пак е също не е. А, да, но ам, разликата е, те, когато сформираш екип, те са хора, нали, които са по-добри от, от теб в това, което те правят, но трябва да сте горе-долу на едно ниво. Нали? Тези хора не могат да са ти ментори. Mm. А менторите са хора, които. А, които вече са извървяли пътя, най-често най са малко по-възрастни, или поне, примерно, 5-6-7-10 години по-възрастни от тебе, които да, да, да можеш да вземеш опита от тях. И те просто моментално могат да ти отговорят на неща, които ти ще си губиш времето, ще ти блъскаш главата да ги разбереш години. А те могат просто да ти дадат, така да се каже, както ние казваме, да ти снесат години опит. Mm -hmm което ти иначе ще, ще, ти отнеме години да го направиш. Да. Имам а, тук е един цитат, който напоследък ме така, преследва и то е а, Взимай съвети, приемай съвети, accept advices from people that you are willing to trade places with. Нали? А, взимай съвети от хора, с които на чието място би искал да бъдеш. Тоест, какво, какво мислиш за този цитат? Um... Аз има съм... много хора, дето идват и ти, казват това трябва да се направи, така това трябва да се направи. аз не съм фен на съветите. А, изобщо. И, и на мненията също. А, тоест, .е. а, а, мисля, че контрацитата, контра цитата, който мога да ти а, дам, е от а, мисля, че е от Хагакуре. А, книгата на самураите. Където едно от първите неща, които тази книга а, нали, съветва като цитат е, че трябва да приемеш мнението на всеки с дълбока благодарност, въпреки че то е напълно а, безсмислено. Смисъл не, че безсмислено е безсмислено, няма никаква стойност. Уъртле се. Mm -hmm. Нищо не струва. Пет пари не струва. А, така. Аз от менторите и от Съветите а, взимам стойност като търся отговори, а, или още по, на по-високо равнище, като търся правилните въпроси. Аз няма да, а, да питам някой какво да направя. А по-скоро ще анализирам собствената си ситуация и ще търся или правилните въпроси, които трябва да си задавам за а, а, към кое от нещата да се насоча и защо. Защо това трябва да направя? Защото а, ако аз просто насляпо взема някакъв съвет и тръгна да го следвам, да, то може би ще работи, но после ментора като изчезне да ти даде следващата стъпка и ти си прескочил една-две от тях, и, и, и вече си тръгнал по един път, който не знаеш как да навигираш. Нещата стават много сложни. Затова, за да взема всяко едно решение, аз трябва да разбера защо то е правилното. И по същия начин, когато аз съветвам, примерно, моите клиенти за тяхната бизнес стратегия, аз им показвам защо. Каква е бизнес математиката, какви биха били последствията и каква е причината за тази стратегия. И, и им показвам, примерно, че. Аз не, не просто препоръчвам дайте да направим това е тоя ред. Ами аз съм анализирал всичките възможности. Изчислил съм потенциалния резултат от всичките и виждам коя е най вероятно да се случи. Коя е, ще има най голям резултат и къде има най голям смисъл да си насочим усилията по същия начин съвета на ние ми то е хубаво това да направите. Uh, да, да. Както ето с тебе си говорихме по uh, стълбите за, за контент маркетинга. Да, контент маркетинга е примерно нещо страхотно, което ние примерно, би трябвало да правим сега за, за развитието на даден продукт. Обаче, uh, то може да не е реално практично в момента, защото mm -hmm. има други неща, които. Са по-важни. Да. И Приоритет. когато питаш някой за съвет, нали, какво да правя, той ако не знае какви са всичките неща, които трябва да се направят и да има пълен поглед върху бизнеса, неговия съвет реално е базиран на много бедна информация, която не може да ни се има доверие. Да, това е след едно да стреща Да. Без от, от, ментора, от ментора трябва да търсиш правилните въпроси и отговорите на тези въпроси, или даже още по добре не да търсиш отговорите на въпроса, самия отговор не ти трябва, а по-важното е да разбереш как са стигнали не до, до там. Mm -hmm. Да, а, за мен е, аз за това а, м препоръчвам на доста от а, а, моите нови студенти да седнат и да изчислят ПИ. Числото ПИ. 22 делено на 7. Е, не е така. Въпросът е да, да разберат как, как са стигнали до там. Прой да, прой да разбереш защо е толкова. Защо е 3,14. А, а не е нещо друго. За, за мен е това. А, нали, аз първо, че просто исках да, да пробвам да видя да, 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 дали ще успея да, да го направя. Пи е числото пи. Да. За защ... 3,14 е числото пи. Да, защо, да, какво симулизира? Как, да, как, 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 е meaning, как да? са разбрали, да, че е толкова. Uh, или, или нещо подобно на това, за който не, не, не е фен на математиката, но в случая математиката е много хубав пример за това нещо. Защото ако ти не разбереш защо е толкова и как е направено и как е постигнато и защо е толкова, няма... Нали, а, аз ако ти кажа колко е ти, мога да го ползваш. Но когато разбереш защо е толкова, можеш да го ползваш по много повече начини и наистина разбираш какъв му е А, Случая нали, аз когато ти кажа добре: върви, прави контент маркетинг. Защо е важният въпрос и, и, и по-скоро не е въпросът е: защо? Ами, още по-важният въпрос е как да се науча по най-бързия и най-ефективния начин да го правя това нещо. Значи, тук много по много интересен начин ми, ми отговори на доста въпроси, а, които са такива, които аз съм се издавал, например, в, в компаниите, в които съм работил, има хора, които ти дават някакви издачи да ги направиш. И много малко хора ти обясняват защо и каква връзката е връзката и какъв е смисъл на това, което правиш. От което... грубата теорема once again. Да, което всъщност, тъй като аз съм имал такъв случай с моя колега, на който съм обяснявал там едни таблици, ние репорти, които правихме и съм обяснявал как, какви са връзките между отделните клетки. И, примерно година по-късно той идва при мен, аз тогава още вече работех в Хамбург и каза Жока, ти си единственият човек, който ми е това нещо, защо и как, се, как работи. И аз в момента мога да създавам нови репорти за други клиенти което е, Аз лично винаги съм търсил въпроса защо, за да мога да знам как, не само как да го направя и защо го правя, ами това ме кара да мисля за варианти как да го направя по-добре, защото знам каква е, каква е функцията. И това е удовлетворение също. Точно е тая красотата в научния метод и в математическата зависимост от нещата. Ако мога да го видиш по математически начин, Uh, и Естествено, не всички хора uh, разбират математиката mm -hmm. и, и така, по този начин, но нали, uh, ако можеш да го направиш по този начин, това значи, че наистина си го разбрал. Тоест, uh, като видиш, примерно, ето, бизнес-одокът е много такъв хубав пример. Аз uh, за това Аз го използвам като инструмент, за uh, да обясня на хората как работи бизнеса, защото за да наистина да разберат как работи бизнеса, те трябва да видят зависимостите yeah. между uh, основните звена в бизнеса. И когато те видят, че кое от какво зависи, това вече ги научава как да, да, да взимат решение и наистина да разбират а, и да могат да, да анализират собствената си ситуация. И, и реално показването на тези връзки е това, което а, води до, до самото научаване. Един, един конкретен пример искам да дам а, за това, което съм научил от теб, е когато Последния път, когато някой мой приятел ми разказа, че ще да прави тениски и да изкарва пари от тях, аз му казах, добре, колко тениски мислиш, че можеш да продадеш? И той, приемал, казвам ми, не знам, хиляда. Добре, какъв е маржа на тази тениска? Защото да ти за колко пари ще продадеш, какъв е маржа? Всъщност, за да изкарваш пари от нещо, той или трябва да има много висок марш и да са по-малко бройки. Трябва да са изключително много бройки с много нисък марш. Ти тие ти, ти тениски, как ще достигнеш до толкова много хора, че да им ги продадеш? Тоест, в България е много трудно от мърч да правиш нещо устойчиво. Аз сигурно, сръх yeah. човек има 5-10 продадени тениски. А има уебшоп, нали? аз не го рекламирам наистина, но дори би трябвало, би следвало нали, да има every now and then, нали, време на време, някаква продажба. Но ако ти печелиш примерно 4-5, лева от тениска и колко тениски трябва да продадеш, ако разходите на месеца 1000 лева. Трябва да продаваш 200 тениски месечно в България. Което просто няма как да не, се случи. Ти, ти, можеш, да ги, ти, ти можеш да ги продаваш, обаче тъй, колкото повече продаваш, те, те продажбите не са без пари. Маркетинговите разходи се продава, покачват колкото повече почнеш mm. да продаваш. А като почнеш да продаваш повече, идва още по-големия проблем. Ти хубаво ще продадеш 200 тенски, ами какво става ако продадеш 7000? Кой ще ги прати тия 7000 тенски? <laughs> и и, и... Нали, и ти хубаво ще изкараш повече пари, а те като почнат да стават повече хората и трябва да ги менажираш, и то става. Да, да. То е натрупване, абсолютно е така. Добре, всъщност, последният въпрос покрай а, нали, професор Бърнев и средата и нещата, за които си говорихме, бяха супер, супер интересни за мен. Е, кои са хората, които те вдъхновяват? Честно да ти кажа, а, като се замисля, са доста хора, които ме вдъхновяват. Аз не знам някакси как се е сформирало това в мен, може би защото отново професор Бърнев а, има ключова роля в а, това нещо. Това е момента в който а, когато не, някой направи нещо, което наистина е толкова смислено, че то ще остане в Историята за хиляди за години, това значи, че то наистина е качествено. Затова, примерно, е един от хората, които най-много ме е вдъхновил на света е платно. Mm -hmm. Той си е написал книгите преди 2400 години и ние още ги четем и още са релевантни и още са много добри. И а, аз някакси търся този еквивалент в модерния свят. Кои са хората, които сега правят неща, които а, биха останали в историята. А, мога да дам няколко примера. Примерно, естествено, нали, стандартните Jobs и Gates а, са, за мен са изключително а, вдъхновяващи хора. Мъск също нали, в, в този случай. А, защото те са направили неща, които наистина са важни. А, в смисъл, първата софтуерна компания, Uh, първите персонални компютри от страна на Apple, излизането в, в космоса и стигането до други uh, планети, идеята за, за SpaceX. Uh, тези неща uh, наистина са вдъхновяващи за мен, но, но хората си мислят, че само тези хора са. Не са само тези хора. И, и, и даже още по-интересното, че аз много дълго време вярвах, че някакси тези неща вече са направени. Ние няма какво толкова много да направим. То вече са заети тези ниши, които да могат да направиш нещо и да останеш в историята. А, на една от последните книги, които а, а, чето, която смятам, че ще остане в историята за хиляди години, е Далай Лама, който а, буквално а, каза се Beyond Religion, отвъд религията. Където Далай Лама а, просто създава етичен кодекс за цялото човечество, който а, според мен ще се наложи. Той ще стане като, като конфуци... конфуциевите ценности в Китай. След като умре той и мине малко време, хората просто ще разберат, че това е начина. И, и тези ценности наистина имат голяма стойност и наистина, той ще остане с голямата усмивка на края. Тоест има доста неща, а, които са, още могат да се направят такива неща, които наистина да останат в историята. Примерно също и а, постиженията на Ювална Харари в убеждаването на хората, как, как се случват нещата и на къде отиват, и неговия метод на разказ по-скоро, начина по който той обяснява исторически а, как са се, се развили нещата, а, според мен, е, ще се преподава в а, училище след хиляди години. Аз мисля, че това е нещо, което ще остане евергрин yeah. в историята на човечеството. Ти като го обърна на книги, дай да продължим по темата с книгите. Какво би препоръчал на хората? Ам... Ами... Без ограничения. Без ограничения, ми те са много. Значи, 4-5 книги, нещо, което. Да, Наполеон Хил бих препоръчал. За мен той е изключително мотивиращ и е изключително... А, наи, наистина, той има правилния начин на мислене за това как трябва да се отнасяме към себе си и към, а, и към целите си. Коя книга? Ти си мислил, Мисли за, да, мисли за, да, мисли да за Айте, а, Има една, между другото, аз съм много голям фен на Одибол. Mm. Някак да не ги. Не знам дали имаме право да правим реклама по време на подкаста. Обаче, ме, да. обаче съм изключително голям фен на Аудибол. Защото, примерно, в Audible има. А, аз, а, една от тези, които най-много ми харесва, е едно негово издание, където са живи записи от неговите лекции на живо, от семинарите mm -hmm. му на живо. А, него би го препоръчал. Ноа Харари и трите книги, а, които са свързани с него. Сапиенс. Нали, Homo, Deus, Homo Deus и така нататък. И 21 рок на 21 век. Да, точно така. А, друго, а, което се сещам, освен а, Наполеон Хил, а... Да разбирам, че Дел Карнеги, uh, How to make friends and influence people. А, естествено, също много важна книга. А, нещо интересно, което а, Never Split the Difference, difference на Крис Бос. Uh, определено е нещо, което е... Ето това е също нещо, което ни много малко хора могат да... Uh, Два да пъти я да слушах. Два пъти я е за 4 дни, да. за 4 <laughs> дена я слушах. Да. Yeah. Е yeah, книгата. Наистина много, много добра. Uh, uh, и естествено Републиката на Платон. Това е за мен е книга номер едно. То е Uh, Платон не, не е просто някой си ами книгите му, не е само, че се читат 2400 години след това. Той е измислил. Uh, университета, той е измислил. Uh, той е измислил Education marketing. Неговата книга се продава чрез Education Marketing 2400 години след това. След като той е умрял, за мен той е абсолютния. Ултра мега бог на света mm -hmm. и а, защо трябва да четем републиката всъщност. Начина по който той убеждава събеседниците си в това което мисли mm -hmm. използвайки нали Сократ като персонаж а, който да, да спори така да се каже от негово име а, той дори не спори той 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 просто се опитва да ги докара до истината. А, Начина на убеждение на Платон определено, може да се съгласим, че е много убедителен. Начина по който го прави е изключително ценен за всички маркетолози. Защото, ако можеш да го направиш по този начин и да, да синтезираш неговия метод и да, да, да придобиеш това разбиране за това как той прави нещата, е изключително ценно за, за всички маркетолози и хора, които се занимават с бизнес. Плюс това. Те са толкова много неща са вкарани в една книга: утопичното мислене. Възможността да можеш да си визуализираш един по-различен свят. Една, нали, то това е утопията, утопичното мислене и е, му, за първи път се появява в републиката на Платно. То Това е всъщност основния гений в, в тази книга. Това утопично мислене, което ти позволява да видиш света по различен начин, да го планираш по, по друг начин, да, да видиш как можеш да го промениш и да, да изводиш, така да се каже, сократовата дискусия с останалите, за да видиш как наистина може да стане на практика, е за мен е нещо безценно. И затова, според мен, всички трябва да четат Републиката mm -hmm. и по, по няколко пъти. Добре, аз тук ти хвърля ръкавицата. С какво мислиш, че Одибъл е по-добър от Storytel? Ти не а, знаеш за Storytel? Сторител мисля, че е българската. Не, сторите е шведска. Всъщност, сторите и на сторител е как не, е, на сторител. Пише на сторител, а пише на, на Amazon, че няма книги на шведски, например, няма книги на местните езици. И там на Амазон нещо го отсвирват, пише, създава. Той е физ... Миш, че е физик. И Storytel в момента, освен че са партньор на подкаста, всъщност и хората, които слушат, знаят, че има 30-дневен безплатен трайл. И в Storytel можеш да слушаш колкото искаш книги, което е супер удобно. О, да, да, супер. Това, между другото, не знам как им се връзва бизнес модела зад него, но а, нани, а, не мисля, че... А... Има книги, на, е... български. Има да, книги да? на български. Има книги на български, което е невероятно, защото са професионално записани. Аз лично предпочитам да ги слушам на английски. Има и на английски. А, заради терминологията, но не, аз не бих казал, примерно, а, сега като ми каза, се сетих за Storytel, аз не мисля, че едното или другото е по-добро. Mm -hmm. Просто си намираш въпрос на книга. Е, да. Аз, а, може би, а, трябва да, да, да стана абонар и на Storytel, Ще ти пусна линк, Защото. Да а, тестваш. Защото. Не, то аз няма какво да го тествам. Аз ако си намеря книга, която ми харесва. Yeah. И, нали, и, и я ползвам, бих, бих го използвал. Той е даже... Аз, примерно, има някои книги, които ги слушам на аудиокниги, които са безплатни от LibriVox. LibriVox е едно такова общество от доброволци, които Uh, правят аудиокниги на точно на такива стари книги, които не могат да, да се намерят на много места и са безплатни. Uh -huh. uh, нали, тоест не, аз не, не съм нали, някакъв заклет за фен на Audible, не. Uh, мисля, че е хубаво да, да имаш subscription, само малко е скъпичко, нали, ама... Uh, Storytel предполагам, че няма да е толкова скъп. 9,99 на месец за всички книги. Е, това е скандално. Да, да, скандално Ако наистина четеше. Плюс скандал, безплатния мест. Да, да. Има, има и книги за четене вътре, не е само за слушание, Има за Ако за има за достатъчно четане. книги, нали, аз предполагам, че тези важните основни книги, mm. които ам, трябва да се четат поне, нали, тук в случай говорим за бизнес и, mm. и, и за маркетинг, най-вероятно ще ги има. Криз Волс има, Харари го има. И така, да, да. Криз Волс, Харари. Те са Супер. много, нали, но да. А, мога да, да споделя. Audible библиотеката или и, и wish-листа ми, който е, не знам, те вече са 2 300 книги не. там. Аз Но... не мога смогна да ги чета. Гудриц профил имаш ли? Не. Това е лесен вариант. Те всъщност Гудриц собственост на Амазон, Ама то е нормално, да. защото там има ревюта на книги и така. Uh -huh. Добре, а, всъщност Книгите са много важна част от свръхчовешката дискусия, защото всеки може да вземе нещо за себе си. Аз скризвах тук последните няколко епизода, много често говорих за него, така че много се радвам, че, че ти го спомена. А, вие в момента в Startup Masters, предвид COVID ситуацията, а, понеже се си заговорихме с тебе, сте решили това цялото знание, което имате, да го създадете в дигитален курс. И първият път, като разбрах за това нещо, влязах в курсера да си го купя. И разбрах, че това е само уводната част, само бизнес, бизнес частта за, за това, което сте подготвили. Кажи ми, защо решихте да правите дигитален курс и всъщност какво, всъщност, какво могат да получат хората от, от този курс? А, ами, значи, цялото нещо започва всъщност с софтуе. Когато. А, да... Когато започнах, така да се каже, а, Светлин Наков ме покани в софтуни да водя няколко лекции по AdWords в, а, а, в началото, това беше доста отдавна. Мисля, че а, това беше когато софтуни бяха в хаджи Димитър. Mm -hmm. там... Те бяха съвсем в началото, едно нула. съвсем в mm -hmm. началото, едно нула. И а, след това, когато създавахме дигиталната програма, а, реално, на мен ми отне изключително много време да структурирам тази цялата информация а, и да, да се опитам да науча хората да могат да правят това, което ние можем да правим. И поне да разберат как се прави да се сформират екипа, с който да могат да го направят. Някакво. 4-5 години от нея да се сформира, така да се каже, първоначалната версия. Това, което ти видя в, а, и в курса на Софтуни, а, е години опит, буквално синтезирани в това нещо. А, причината, заради която решихме да си направим е наша академия, е. А, те са две причини. Първото е, че. Uh, искахме тази информация да достигне до целия свят, защото дори на английски язик тази информация я няма никъде. Аз съм гледал силно над 7-800 онлайн курса. А, а, аз това правя в свободното си време. Просто вместо да седна и да си пусна сериали, аз гледам курсове. Да, да. Да, или да цъкам а, компютърни игрички. Аз вече съм почнал да, да, да изобщо не, не играя. Дори само гледам някои от най-важните турнири и това е. А, но а, просто няма тази информация. Има много неща за отделните части, а, като примерно да научиш Google реклама. И един от най-добрите курсове, а, който е по Google реклама, пак не покрива всичко. Затова трябваше аз да седна и да го направя да го обясня цялото. Защото а, от една страна има много дубки, които липсват, от другата страна липсва структурата на образованието. Защото повечето хора, примерно, те решават да кажем е, аз сега ще стана маркетолог и ще почна с а, Facebook реклама. Е, да, да, ама а, рекламата е част от маркетинговата стратегия. Маркетинговата стратегия е част от бизнес стратегията. Ти като нямаш никакво понятие от това каква е маркетинговата стратегия, каква е бизнес стратегията и защо трябва да бъде такава и да можеш да си отговориш на тези въпроси. Няма как да, да станеш истински майстор в Фейсбук в рекламата или в която и да бива реклама. Тоест, не, не мога да почнеш от края. Затова решихме да направим реално цялостната програма и това е още идеята на, на софто ни, Нали, оттам и идва тази идея да има цялостна програма, за да се обсъдят всички сфери. Това беше също основната а, гениална идея на, на Softon, която създаде Softon и А, И да се съберат на ни специалисти от различните сфери, които да разкажат за тези неща. А, до тук добре, но а, в. А, а, аз мисля, че програмата Softon е много добра, но. Uh, Моят проблем с, с, с това нещо беше, че първо, че няма достатъчно време. А, uh, защото когато ние си записваме курса онлайн, а, uh, в а, софтуни, примерно, аз имам 8 лекции за един курс, по 4 часа, това са... 32 по 3 часа, 20... Не, по 4 часа Да. 32 часа. 8. 8. 8, 4, по, 32. Те не са по 4 часа, по 3 часа. А по 3 часа, да. така, 24 часа, 24 часа. За 24 часа не може да се обясни това нещо. Просто не става и също така е много по трудно да се направят а, упражненията а, и така нататък. Тоест ако трябва да е на живо този формат просто е малко труден. А, то се получава пак много добре а, но аз исках наистина да, да седна и да го синтезирам цялото. А, и затова започна с бизнес стратегията маркетинговата стратегия и след това аз отделих може би 3-4 месеца, за да синтезирам кой е правилният ред на фундаменталност на нещата. Затова започвам от най-фундаменталните неща, които а, повечето хора си мислят, че ги знаят. А ако питаш а, 99% от маркетолозите, ще ти кажат, че те разбират от маркетингова стратегия и бизнес стратегия. А това просто не е така. Аз познавам собственици на бизнес, милионери, които нямат понятие от бизнес стратегия. Те имат хъсъл, така да се каже. Правят ход след ход, имат някакви идеи, нюхове и така нататък. Не те не могат да направят бизнес стратегия. Въпреки, че имат бизнеси, които изкарват милиони. Маркетолозите също. Маркетолозите, които разбират от бизнес, са скандално малко. Може би са наистина са под 1%. От самата, самия наш, който функционира бизнеса отзад. А всъщност, Както споменахме и при малко, най-важната функция на маркетинга е да се развие бизнеса. Защото той, като се развие, има повече продажби. Повече продажби не значи по-добър бизнес. Значи още повече проблеми, които трябва да се решат. И те проблеми, ако не са решени в началото, те стават по-големи. Тоест, затова тази структура, която направихме в Академията, е много ценна, според мен. И нали, тя започва с бизнес стратегията, фундаменталния план, маркетинговата стратегия и след това копирайтинга а, и, и контент маркетинга. Тоест копирайтинга всъщност е важна част, защото а, тези неща, които са измислени отдавна, а, но вече са забравени, е това, което се пропуска в момента в дигиталния маркетинг. Тоест, а, Mad Men времето. Uh, времето на Клод Хопкинс, Scientific Advertising, още една книга за, за колекцията. Uh, когато рекламата е почти изцяло е зависела от самото копие, от текста на рекламата, от комуникацията на бизнеса с клиента. Uh, и да мам тест, мога да го сложиш в същия куб. Uh, да мам тест. Да, Тази. Начина по който трябва да протече разговора между бизнеса и клиента е всъщност това, на което се базира uh, customer experience, потребителското преживяване. Тоест, ако ти се опитваш да направиш един дигитален бизнес и не можеш да си визуализираш главата и да проведеш този разговор с клиента, за да разбереш той как би протекал, Нали, вместо да, да, да седнеш и да, да правиш сайтови, да пишеш реклами и така нататък, ако хората просто седнат и вземат един клиент, потенциален клиент, и проведат този разговор с него и видят къде са точките, къде са притесненията му, какви са проблемите му, как му го обясняват, какъв е езика, кога идва, аха, момента в който казва, аха, е това е това, което е, има смисъл и стойност в твоя продукт. А, нали, ако те могат да. Проведа целият този разговор, цялото потребителско преживяване, което искаш да създадеш онлайн. Ако можеш да го проведеш като разговор с клиента си, по най-нормалния начин, и го направиш това нещо с 50-100 клиента, ти ще разбереш как трябва да бъде цялото потребителско преживяване. Ще знаеш напълно и кристално ясно кои са твоите потребители, защото си говорил с тях, видял си ги. Какво мислят те? Какво, кои са нещата, които ги обединяват, кои, какво харесват. Допълнително там. Като знаеш как протича разговора, къде се проваля и къде успява, ще знаеш как точно как да си напишеш рекламите, точно как да си напишеш и да си представиш продукта на ландинг страницата. Ще знаеш точно, кои допълнителни продукти да допродадеш да, да, да след това. Ще знаеш точно и абсолютно ясно как да задържиш клиента и, и да имаш едно дългосрочно отношение а, с, с него и да не имаш а, един разговор който върви в във времето по нататък и моята иновация, всъщност моята лична иновация в а, маркетинговата теория всъщност се така наречения любовен маркетинг а, който нали тая идея че разговора след ако първата реклама първата продажба и така нататък с запознанството с клиента оттам нататък то трябва да се превърне в една дългосрочна връзка като в годен, като в permission маркетинг. Да, I mean, аз след годин някакси се не стигам да, до неговите а, книги, защото винаги намирам нещо по-интересно. А, Но а, идеята там е, че след като е направено запознанството с клиента и той е пробвал. Тази, да кажем, даден продукт или услуга и е станал клиент на определен бизнес, а, моята теория, също за любовния маркетинг казва, че ако се държиш по този начин, а по, по такъв начин с а, този клиент все едно той е. А, любовта на живота ти в която в момента си влюбен, и, и пеперодите са в корема и, и ще направиш абсолютно всичко възможно за да можете да ги спечелиш да ги задържиш и да и да останете заедно цял живот. А, както нали би направил за, за половинката си. А, тогава вече разговора преминава на още по-високо ниво. Нали? Тогава почват да се правят нелогични а, неща, които просто да са за, за, за удоволствието на клиента, от които нищо не печелиш. Такива а, а, просто от добро сърце. Жестове. Жестове. А, нали? и, и, и преминава на съвсем друго yeah. ниво. А, това е всъщност и вече. Нали? Мен много интересно ми е когато направя една теория такава за маркетинга както е а, нали, идеята на диджитал перформанс маркетинга с а, а, свързаността на всичките а, сфери в бизнеса и, и използването на, на релациите между тях за да се оптимизира бизнеса така и с любовния маркетинг. Нали, после трябва да провериш правят ли го хората това работи ли на практика има ли го в света и да има го а, нали първо че абсолютно всичките успешни бизнеси работят по диджитал перформанс маркетинг модела в момента Второ, че а, любовния маркетинг, примерно най-успешните бизнеси на да света също го използват. Амазон са най-типичният пример за това нещо. Те са customer experience, customer experience и customer experience и още customer experience отгоре. И те просто целят да създадат най-добрия customer experience. Никой не съм имал лош Амазон. Еми да, няма как. Защото на тях им пука. Те, те са, може би, най-доброто приложение на любовния маркетинг. И, съответно, вече и ние се опитваме сега а, с, с Академията да направим същото. Mm. Супер. Добре, какво всъщност, нали, каква е цялата идея на, на тази Академия? Нали? Ако някой влезе, а, кой, кой би получил майс... най-много най стоеност от нея и за кого е? За кого е създана? Академията... Реално я създавахме с целта да съберем цялото знание, което е необходимо а, на един човек да бъде майстор на световно ниво на, в дигиталния маркетинг. Тоест .е. това означава, че а, тя е най-голямата стойност за, за това, естествено, ще извлекат студентите и хората, които те първа започват да се а, занимават с маркетинг. Защото всичко е наготово и е подредено в правилния ред. Просто минаваш през цялото нещо, правиш упражненията, инвестираш няколко месеца в това нещо и ще научиш нещо, което на нас ни отнело 15 години да го направим. Като си има предвид, че на ни, а, сме направили грешките по пътя и, и, и главоболията. Съответно, след това за маркетолозите, които вече се занимават с маркетинг, повечето хора в маркетинга нямат знания в определени много важни сфери, както примерно ти с какво се занимаваш с SEO или с social media маркетинг, mm. примерно. Да, обаче как това е вързано с останалата част на бизнеса е, са липсващите за една и примерно да ти ако се занимаваш с SEO има други важни неща, които са примерно копирайтинг, контент маркетинг, Google Ads. Facebook, имейл маркетинг, маркетинг, всичките неща са свързани. Mm. Те, за мен е един наистина професионалист в дигиталния маркетинг, трябва да може да ги прави всичките, те не са толкова сложни. Единственото сложно в тях е а, и, и нали айде са, някой примерно като SEO-то технически стават доста сложни и примерно Facebook рекламите и те стават доста сложни а, технически, но като цяло трябва поне да можеш да ги разбираш всичките mm. неща и ако искаш после можеш да специализираш в едно. Трябва да си наясно всичките. И особено нещата, където се дънят абсолютно всички, са на, на разбирането на стратегическото ниво. Значението на маркетинга за бизнеса. И, и съответно там вече идва и всичките формули и математиката, която е за, за това нещо с бизнес-содокато, калкулаторите, бизнес планирането, маркетинговата стратегия и така Всички са там. Mm. Те са буквално са в първите два курса, които са толкова важни. И дори аз, примерно. Сега в академията имаме студенти, които са наистина про-про-про маркетолози, които също са доста впечатлени от това, защото повечето маркетолози никога не обръщат вниманието на бизнеса или да кажем специално на копирайтинга и така нататък. Така изглежда малко от аз като човек, който реално свърх човек е такъв тип поред, който има нужда от всички тия видове маркетинг, но той е построен върху контента реално е един вид контента платформата, а не е бизнес, бизнес, частта. И сега на мен наистина ми е трудно да, да измислям някакви неща, защото то е адаптиране на, на самата платформа към, към това да, ста, да достига до повече хора, да разказва историята на повече хора, да достига до повече хора през различни канали. А, и съответно за това може би изначално е добро решението, което аз съм взел, че не искам да съм нали, шива, шестураки е шива. Искам аз да правя интервютата да подготвям епизодите, да изваждам сентенцията. Оттам, примерно, нали, Ани се занимава с seo и с сайта, заедно с Яница. А, имам си стъжант Моника, която пише статии за стари епизоди, за да може да имаме такъв, да възраждаме стари епизоди и хората да се присещат за тях, защото вече като имаш 220 епизода, трябва по някакъв начин да хората да знаят и за старите епизоди. И, и съм си, всъщност съм си, мисля си го представям като един кораб, който има нужда от специалисти. Капитана на не може да е готвач, не може да е корабния музикант, не може да гребе. Не да, естествено, но, но за да... Uh, капитана, но той трябва да разбира обаче, трябва всичко. Да си познава кораба. Да. И да разбира всичко. Капитана трябва да си познава кораба и, и екипа и да знае всеки, който в какво трябва да направи, как работи и, тъв, машината. Mm. Трябва да знае всеки един чарк от машината как, какво прави. Uh, и това е точно хубавото, защото аз се опитвам да uh, хората, които станат част от нашата академия, uh, да наистина, когато научат всички, моята цел е те вече да не са пионки. Тоест uh. ти вече след като разбереш това нещо, както аз споменах, аз като мога да отида във всеки един бизнес, да видя какво може да се направи за тях и какво ви са следващите ходове за да се развие този бизнес, как какво трябва да стане, за да не искат те да работят с мене? Аз ще мога да им да помогна да си развият бизнеса и, то, и мога да им го докажа и да им го покажа. М -м -м. Това е основната функция на маркетинга. А, и аз много, за мене е а, недостатъчно някакси не е готино просто да си маркетолог и, и, и да, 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 да... Какъв маркетолог си ти? Ми аз съм social media маркетър. Това направо ме убива. Просто защото това не е реално есенцията на маркетинга. Това значи, че ти си бот, който работи просто за, пишени постове. за да ви пишени постове. А можеш да правиш изключително много повече и а, да. Просто това разбиране за нещата е това, което а, издига нивото на, на маркетолозите. И аз за това искам наистина да ги да ги направя машини истински да. майстори и затова. Uh, курсовете са организирани mm. по този mm. начин, всичките заедно, едно след друго. Те вече са, може би, над 200 часа контент са първите 6 курса. Само Facebook курс е 27 часа. Mm. Uh, всъщност, и... тук се връщаме на предишна точка, Пр която... Преди да се върнем, има много важна част, която ти каза за менторството. Uh, за менторството, всъщност, ние заедно с uh, академията сме си направили едно на общество, където си ги менторваме хората едно след друго, mm. за да Uh, и отговаряме на всичките им въпроси с двойна цел, малко с задна мисъл, така да го кажа. От едната страна ние им помагаме на тях, от другата страна те като питат нещо. И, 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 те, ако питат нещо и не са го разбрали, значи ние не сме не го обяснили не като правим. хората. Да. И, и това ни е feedback упас, да. с който си подобряваме нещата. И по този начин също така изграждаме общество, в което вече виждаме, че. Започват да си помагат ни на други студентите питат постоянно какво се случва как стават това и така и така. И също така ние малко по малко стъпка по стъпка си ги менторстваме. Има хора които примерно си създават техни маркетингови агенции. И, и ние mm. им помагаме има един специално има един пич от Ирландия който абсолютно всеки ден има въпроси и не иска много. Uh, много сериозно да си направи собствена маркетингова агенция. Има хора, които се занимават с комерс и така нататък. И започвате да си помагат ни на други, ние им помагаме и си ги менторстваме. Mm -hmm. И общо взето започва да им се получава и да стават майстори. Да, аз съ, откоро съм в Discord сервера и нямам търпение нали, да, да разгледам целият, целият курс. Още нали, само на бизнес модула съм в първите няколко колекции, които нали, те. Както ти казах, те се застъпват с нещата, които ти си ми преподавал, но сега имам някакси друго, друго съзнание, през което искам да мина през тях. И като свърша курса, ще дам обратна връзка на как е и как е при мен. Надявам се, че ам, виждам това като пропуск в мен а, и курса, който довършвам и нали, че искам да завърша преди да започна така, да се отдам на, на, на вашия е Learning How To Learn, един безплатен курс Курсера който обяснява нали, как, как, се учат нещата и че не може само хъсва. Нали? Да. Но... По тази тема има няколко човека, които се занимават доста... А, нали. за мен е лидера в тази сфера е Тим Ферис. Mm. А, нали, the 4 Hour Work Week. Там няма. Той просто е опитното зайче, наистина. Той е мастъра на, на, на ученето. Са. Момчето е световен шампион по танго, освен, че е бизнес и, и по тайчи. предприемач и, и, и инвеститор, да, и по, по тайчи също, да, нали, по-скоро не, беше някакво бойно нещо, не, тайчито е доста мирно за него, беше някакъв бойен контактен спорт, ама да. А, дето, да, дето беше свалило свалил, прено четири категории да. с дехидратация. Точно, нали, Пича е топа на В, в yeah. О, нещо, което няма и Томас Ханк. Не, в вторите му. Не, има в Audible, е Tool за Тайтън си трябва в Mentor, слушал си? Е, да, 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 естествено. В смисъл всичките книги на Тим Ферис, аз ги тези, сега поръчув... тези две книги са скандални. Mm -hmm. Да, да, да. Тези две книги. И за мен лично това са най-добрите книги, защото те са написани на базата на интервюта Е, да, с... Е дай, той, се хората. развива, той се развива, да, Но за мен той е наистина аз от него а, и от, ам, така да се каже, от Радо Хакера, който ми даваше просто mm. правилната насока а, и а, начина на учене на Тим Ферис, аз съм го придобил и внедрил в себе си. И смятам, че, между другото, особено това за, за маркетинга и това също е една от основните причини да направим академията, защото mm. а, скоростта на учене има огромно значение. No, нали, а, аз, примерно, и, а, с методите на Тим Ферис научих испански за два месеца, за да, за да мога да. Да си свърша работа, защото ми беше интересно и, и, и ми трябваше да го направя. И нали, има много голяма разлика, да го направиш за два месеца или за две години. Има огромна разлика. И в маркетинга тази разлика е утра гига-мега огромна. Да, не защото се нещата, нещата се променят много бързо. И тези, които учат най-бързо, те най-успешни. са най-успешни, най защото са най-напред. Нали? И съответно ти естествено трябва да имаш фундамента, но и трябва да, да учиш новите неща бързо и ефективно. И то, точно тази идея, нали, да се научиш как да учиш бързо, е много ключова част от а, това, което ние се опитваме да направим с академията, за да... Тя така започва, реално, така започва а, с, точно с тези идеи, за да а, може просто да стане изключително бързо цялото. Mm -hmm. How нещо. to learn and how to ask questions. Нали? Да. Въпросите са супер важни. Та, това, което исках да кажа преди малко, беше, че... А, за голямата картина е това, че един маркетолог трябва да разбира от, от всичко. Всъщност е същото, което си говорихме преди това, че защо задаваш, нали, какви въпроси задаваш всъщност на менторите и по принцип въпроси, които ти обясняват защо нещо се прави. За да можеш ти да го разбираш, защото ако не го разбираш малко, малко или много научкваш, т.е. ти нямаш не можеш да установиш връзка между това, което предприемаш като действие и дали то ще донесе изобщо някакъв резултат. И, и това нали, което за това искам ли да... ли какъв би бил той? Да, нали, абсолютно да. Но аз самия дори правя нали маркетинг на парче, а, но всички сме в кривата на ученето и по-добре да правиш нещо, отколкото тотално да си... Да, О, да, да, да си между другото, да... точно това е всъщност една от другите много важни неща, е, че а, от моята директна... А, това беше за мен изключително важно в софтуни, Директния контакт с хората, които аз се опитвам да ги науча на нещо, което наистина е сложничко, mm. а, и а, директният контакт с студентите а, ми даде тази възможност да ни да видя какво води до това, те да научат нещата, както трябва и, и, и да ги запомнят. И всъщност, тогава доста една година горе-долу си блъскахме главите с това нещо. Uh, и оттам дойдоха всъщност тези инструменти, които ние създавахме. Бизнес Удокто е продукт на това. Uh... Да, Бизнес Удокто, реално само да разкажем, е една Google табличка, която въвеждаш цифри от типа на колко ти е голям пазара, колко продажи искаш да правиш, каква е цената на продукта и така нататък, така нататък. И виждаш реално какво можеш да постигнеш за 12 месеца, реално да, виждаш бизнес, целият бизнес модел. Да бизнес модела реално и си кажеш, окей, дали заслужава ли си при тази цена, при такива продажби, дали изобщо ще изкарам, нали, дали ще бъда устойчива организация и така нататък. Така точно че така, това е бизнес То И това. това се казва с защото те наистина се нагаждат тези числа, да, за да виш, нали, защото и като повече продажби, значи и повече разходи, по-голям пазар, значи а, повече маркетинг. Повече, разходи. Да, повече маркетингови разходи, повече конкуренция. Тоест, .е. нещата са вързани М -м. И, и аз всъщност точно това видях, че с. Експериментирането с такива инструменти, хората, като започнат да си играят с тях, те придобиват разбиране. Те са малко като легото. Малките деца, като почнат да сглобяват бокчетата и се научават на много важни концепции за живота от тях. И по този начин всъщност идеята е, че ти се научаваш не като изгледаш някакво видео или някакъв курс, тогава. Може би го възприемаш, но истинското научаване става, когато се опиташ да го направиш и се провалиш, защото ти ще се провалиш до известна степен в няго го направиш перфектно по такъв начин, че да няма по-добра версия от това, което ти си направил. Тай Никога забуда. няма да стане. Тай това за е. Да, да, да. Никога не мога да стане това нещо. В смисъл, ти дори да го направиш успешно, то винаги мога да е по-успешно и мога да го направиш по-добре и да има следваща версия. Тоест самото учене, научаването, възприемането на тази информация идва, когато ти се опиташ да научиш нещо, прочетеш някаква книга, изгледаш някакъв курс и когато започнеш да го прилагаш, като видиш къде се проваляш, това са нещата, които не си научил и можеш да се върнеш обратно и да ги научиш. И като видиш, като опре така да се каже той теоретически нож до кокала, където видиш, че не можеш да го направиш. Явно нещо не си разбрал. Тогава знаеш. вече започваш да, да, да връзваш нещата и да задаваш въпроси да се обърнеш към ментори си, той да ти отговори и да ти. И наистина, да, когато започнеш активно да се бориш с, с, с а, материята, тогава а, става а, истинското учене. Нарик, като почнеш да купаеш а, и да, да практикуваш и да, да се упражняваш. И през цялото време говориш за. за... За това как човек сам трябва да го направи. Пък малко ли много нашата образователна система така ни е сформирала, че ние търсим вината в другите. А, той знае как продаваме си някакви добавчици и така нататък. Всъщност, а, ти тук говориш за това самият ти да искаш да, да научиш, да получиш, да разбереш, да задаш въпроси, да търсиш хора, които да те научат, да те образоват. Но тук идват смисъл. Това е някакъв тип лична отговорност. Еми, да, ти искаш да ти кажа магическия трик и ти. Uh, да пусна една реклама и да станеш. Пускаш рекламата и ставаш ми Еми, не, брат, не става. Uh, няма как да стане. Uh, Въпросът е, че uh, за... наистина, за да ги направиш тези неща, ти трябва да, да, придобиеш то начин на мислене, да се развиваш постоянно. Mm. И не само постоянно, ами и бързо и постоянно. No. Uh, Тоест, скоростта на развитие и постоянството имат много голяма важност. А, трябва да. А защо постоянството е важно? Еми, защото а ти, ако спреш да се развиваш, а, а другите продължават. Когаш, то има. Когато не то не е състезание, заставаш... то е Маратон. Да. Разбираш ли Маратон е, и, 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 и то е такъв 20-годишен маратон да. В който и даже точно това е на аз съм много хора. Примерно, какво трябва да направим, за да бием конкуренцията, да ги убием, да ги изпреварим? То реално просто трябва да не, трябва да не, не, не спираш да. да да буташ напред. Не е проблема в конкуренцията. Те нищо не ти правят. Повечето, нали, особено на моите клиенти, винаги конкуренцията нещо им прави. Съсипва ги, нали, прави им мръсно а, и така нататък. Всеки път на някой от моите клиенти, като му паднат продажбите, конкуренцията е направила нещо. Не, врат, и ти не си обслужваш клиентите като хората. Нали, ти си се Гледай си твоята пъница. И като, като си оправиш твоята си. А, а, твоите си проблеми, тогава нещата стават по-добре и по-добре. Тоест в случая, нали... Ам, е, за това си говорихме. Екстернализираш навънка, търсиш навънка причина. Са виновни. Да. Суча на образователната система в България наистина са виновни. Просто защото да, даже това беше много интересен разговор, който водихме с Светлин Наков, който беше ходил и мой професор Бърнев между другото също преди mm. това той беше ходил при абсолютно всичките министри на образованието откакто има министри на образованието. Той беше мишчено 89 тогава. Mm -hmm. а, и на всичките им беше казал ти не ставаш до при ти. Смятай за какво става въпрос. А, проблема е на наш кафе. Проблема е, че нещата в бизнеса и в много от сферите се развиват толкова бързо дори в правото в архитектурата където наистина там са много ясни и точни нещата mm. и, и, и нали и, и айде в правото нали не се смеят чак толкова бързо колкото mm. в дигиталния маркетинг примерно а, нещата се променят толкова бързо че няма как министерството на образованието да смогне с тях mm. Тоест .е. няма как Министерството на образованието да реши какво трябва да бъде образованието, защото Сътъпawa тяхната процедура за вземането да. на това решение <съм> отнема да толкова време, колко, колкото отнема да се промени това нещо. те, докато го решат, то вече се е променило. Да. Еми, извинявам, примерно две от системите, които тотално работят. Едното е а, начинът по който се изкара шофьорска книжка в България. То е Тотално неадекватно за автомобилите, е които се движат и. Е и в България в момента. И това цялото нещо е от 70-те. Как се, дори как се държи вулана е грешно. И това цялото нещо ти го преподават и ти всъщност си, ти си опасен, ти се учиш докато... Ти се учиш след като имаш книжка, реално е по същия начин се учиш и в образованието. Взимаш си една диплома, кажеш, окей, аз съм завършил маркетинг, сега ще започна да уча как а, се прави маркетинг. за какво ти е тази диплома? Е, да можеш да управляваш. Дипломата ти да. трябва, ако си лекар, архитект или адвокат. Да за другите неща не ти трябва дипломата. Е, е ме, реално, а, да, ми трябваше като е, да отиде в Германия, за да за да удостоверя и, по образование. И в България ако искаш да станеш президент, трябва да имаш висше образование. Да. А, задължително, ако не, искаш няма, да станеш министър, председател не е задължително, ама ако искаш да станеш президент е задължително. <същ> и нали, за мене реално аз примерно имам една огромна купчина, е такава, с сертификати дипломи и, и, и там не знам какви си глупости, нали? които не са точно от, от университетите, но са от по-готини места от, mm. от нашите университети тук. Нали, примерно, като Академията на Google, а, като а, edX. и така. За мен, например, edX е доста по-добра платформа за образование и higher education от а, това, което имаме тук mm. ние в университетите. И съответно. Никога на никой не съм ги показвал и никога не съм ги ползвал. Единствено гуглските сертификати съм ги ползвал там да си покажа малко, mm. нали, че съм сертифициран специалист, като си търсях клиенти за рекламата, но и тях вече не ги mm. използвам. Тоест, за да учиш за диплома, за мен е абсолютен абсурд, пълно безумие и загуба на време. А, да учиш за да научиш нещо, за да можеш да правиш нещо, има смисъл. И всички смисъл трябва да бъдем насочени към на това. А, защото просто времето е ценно. И, и, тук веднага искам да, да се включа с въпрос, понеже ти сега говориш да учиш, ама това, което ти правиш е преподаваш. Нали? И през курса, и през софтуни, нали? където си като лектор и преподавател. Какво ти дава преподаването? Освен, нали, ти спомена за обратната връзка, тук е, засичам, че това ти помага да се развиваш и да развиваш нещата, които правиш, но защо преподаваш? Какво ти дава самото преподаване? А, за мен, реално, а, същия, как започна в софтуни. В софтуни идеята беше, а, понеже няма хора, които ние да могат да вземем на работа, ще започнем да преподаваме в софтуни, там ще дойдат някакви хора, ние ще си ги обучим и си ги вземем на работа. Това беше цялата схема. Затова Мога да ти кажа, че почти всеки един от преподавателите в програмата на Software Digital, може би с изключение на Шостин, да. е, е, е дошъл с тази идея там. И нали, това беше мотивацията на лекторите да дойдат. Обаче. Чакай, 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 само малко. Няма ли други хора, които ти можеш? Защо ще обучаваш хора, като нали, в индустрията има хора? Но. No. Няма. Даже по-скоро те, ако са били в някаква друга маркетингова агенция, аз по-скоро не ми ги взел, защото вече са се научили грешно. Да, е, е това е много важно, защото сега примерно има хора, които си казват, ама тя, тази индустрия вече е пълна, има прекалено много хора. О, а всъщност, за е. затова ти издървах това просто те прекъснах, извинявай. Просто, и, а, когато... това малко ми напомня на начина по който нали, аз съм събрал хората в, в човек, които ми помагат, хора, които имат нагласата и желанието да се развиват, а не хора, които казват, аз всичко си знам, ти ли ще ми кажеш. В случая маркетинга е умение. Маркетинга и предприемачеството, цвет, заедно разбирането от бизнес и маркетинг. За мен са есенциално умение за живота в 21 век. Независимо от това какво искаш да правиш. М. Ти може да искаш да станеш диджей. Трябва да разбираш дигитален маркетинг. Ето, взимаш Армин. Армин има подкаст, неговия подкаст е Естето много добър. Доста е добър. Да, доста е добър. Нали, и, и го слушат страшно много хора, но той, това е защото, не просто защото е добър диджей, а защото а, разбира и от дигитален маркетинг, той иначе нямаше да е на такова световно ниво, разбира и от бизнес, той менижира екип от 20 човека. Не прави се. Да, и, и не само това, има още доста неща, които нали, а, са свързани. Тоест, независимо, ако искаш да станеш, каквото и да искаш да правиш, е... Маркетинга и предприемачеството са две изключително ценни умения. И за мен възможността да науча хората на, на тези умения е. А, за мен вече нещата са се променили. Сега идеята не е да ги научим, за да мога да ги вземем на работа. Ами идеята е много различна, защото след като почнахме да провеждаме курсовете, аз виждам как моите студенти наистина. Те си намират работа веднага. А, намират си. А, а за тези, които искат да си намерят работа, има и такива, които започват собствени бизнеси и успяват. И, и за, за мен това вече няма по-голяма на награда. То. Не, не е въпрос на на, на. на нищо друго. То е въпрос на, на удоволствие за мен да видя как аз съм успял да, да науча някой на нещо, което. А, ще му помогне той да си направи собствения бизнес от него и да, да направи нещо в, в света. За мен това е, няма нищо по-хубаво това. А, и просто аз би го правил без пари. Да, това за, за преподаването важно е. Да. Това е супер. Защото нали, преподаването е може би най-ясното послание чрез действие, защото това е твоето време, твоята е енергия ти се подготвяш за тия лекции, правиш презентации, говориш по тях и така, пътуваш до университета, преподаваш нали, в момента, нали, за предай нататък, нали, за да предаваш знанието си, за менторство, за всъщност това е учителя, неговата роля е малко ли много. Да, да... При, при мен е точно това, нали, това, което виждам, че постигат като резултати, моите студенти е най-голямото и другото е, че то просто не е направено добре във всички сфери. От всичките курсове, които ние сега сме започнали да правим за Мастерс Academy, Uh, има само един, който е по-добър от нашия. И mm. то е контент маркетинг. Uh, и който нали, тет, При нас ние контент маркетинга и копирайтинга са в един курс, mm. но има само един единствен курс, който наистина аз съм видял някой да го направи по-добре. Uh, и, и да структурира и да обясни по-добре информацията. И то е на Hrefs uh, курса за контент маркетинг. Блогинг uh, for business, mm. реално, който също може да. Uh, да го предоставите като ресурс, той е безплатен. Супер. Добре, да. аз много обичам а, да записвам такива ресурси и дори много е интересно това, което каза, защото аз вчера, вчера слушах на Above and Beyond подкаста, който не е никак лош. И отваряки iTunes и бях решил, абе, я да ви какво пише отдолу в инфото към епизода. Знаеш ли какво има в инфото към епизода да слушаш подкасти? Да. А, гледаш ли какво има в инфото към епизода? Да, да, да. Доста често. Абе, аз стигна до извода, че аз никога не гледам какво пише в инфото към епизода. Е, да. И аз, докато почна да го гледам, минаха години. Да, и, и всъщност си дадох сметка, че какво има на Бавен Бионт на един много добър музикален подкаст. Линк към техния сайт. А, линк към, примерно, как може да го слушате в Spotify. Примерно, в iTunes има как да го слушате в Spotify. И два-три линка, и това е всичко. И, и, си, и си отворих моето, нали, примерно, отворих си на свръхчовека при някакъв епизод на Смиро Моравски последния а, преди теб. И гледам, и гледам една стена от текст. Дори не стига до края. смисъл някъде на книгите е отрязано и повече няма, защото различните подкаст платформи, различен на, брой символи, които мога да има вътре. си казах, какво ми пречи тук да пише, мога гост е Миро Моравски, той е такъв. Това са част от ресурсите. За пълна информация на епизода, елата в сайта. Точка. Защото да не е цялото инфо там в първо ти, от, ако си отвориш iTunes или Spotify и трябва да цъкаш на всеки линк, на всяка книга и на всеки ресурс, а, от телефона няма ти е най-удобното. Обаче, ако знаеш, че а, нали, на сайта на свърхчовека човека виждаш супер химия подкаст, там е епизода и, имаш цялото инфо. С каква техника е записано, кои са ресурсите, които а, Димитър ми е препоръчал, какви са книгите, които е препоръчал, всичко. И така, ще отида на сайта. И си замислих, че това може би ще е едно от нещата, които ще направя. Да, аз примерно, има един Роджер Санчес, има доста добър подкаст, който всъщност е доста добре представен на сайта му. И другия, който се срещаме е Irish and Celtic Music подкаст, който също е много як подкаст с ирландска и индийска музика. Мен много кефи музика, Еми, ако не си слушал Irish and Celtic Music подкаст на Марк Гън, можеш и него да го добавиш в ресурсите, той е много приятна музика и също е и много добре организиран подкаст. Супер. Добре, а от към подкасти, като сме се заговорили, такъв тип а, бизнес подкасти, какво слушаш? Не. Добре. Не са моите, това аз съм по музиката. Добре, супер. Диджейте, Роджер Санчес, а, Армин, Пит Тонг, uh, е такива неща слушам аз. Яко. Essential Mix. Аз много скефе на Пит Тонг и като събере различни диджеи, защото всяка седмица има нещо различно, но отдавна не съм слушал. Аз всъщност много харесах електронна музика и ми е много странно, че не съм се засякал с вас, тъй като бях част от, едно, от една организация, която се казваше а, Trans Emotion, Dance Emotion после, а, която всъщност канеше различни диджеи, правихме краудфандинг, събирахме някакви пари и канехме някакви много интересни диджеи, които са извели в България не биха дошли, защото Um, чисто процентите не, не биха не могли да напълнят купката като у Ялта, например, с, с тях. Примерно канали сме Орен Нюсен, Алиен Фила, някакви такива хора, които трудно в България може да ги, да ги е, чуе. Значи сме се засичали. Със сигурност, да, да. да. Um, но, да, просто от, от доста време вече основното е да си легна в 10 часа и стоите стана за, за бразилско чучица. Mm. Супер, добре. Um, Искаш ли нещо да добавиш, нещо им. Искаш ли да, да споменем, че вече може би отиваме към 2 часа? Пак прекрасен разговор си. Направихме днес, основно около маркетинга, но за мен лично беше изключително полезен и със сигурност ще, ще имаш доста обратна връзка от мен, защото и въпроси. Защото искам подкаста да го направя не само устойчив, като искам да бъде пример за подкастите в България, как могат да се развиват по правилен начин, с, с съдържание и с, с мисъл. И мисля, че им, им, им ресурсите да. Това, което бих направил в този случай, е да се опитам да разбера от гледна точка на слушателите и на зрителите а, на подкаста какво трябва да стане, по какъв начин трябва да се направи подкаста, така че те да чакат и да нямат търпение да излезе. А, наистина да да седат и да го, да го чакат като нова година. А, всеки вторник. Да, всеки вторник. А, за мен това е точно най-правилният въпрос. Как трябва да се структурира, какво трябва да, да има вътре, да се направи да, mm. какво трябва да има вътре, а, за, да, за да може да да се харесва на, на слушателите и те да го чакат с нетърпение. И нали то е доста сложен въпрос. Мисъл, а, от една страна въпрос е кои са хората. А, какво тя ги интересува. Той е целият customer development процес, който трябва да се мине по него. Нали? А, и а, дефинирането на аудиторията и разбирането на аудиторията Комуникацията с, а, с аудиторията и, а, така да се каже, вече трябва да, да, да влезеш в контакт с слушателите, според мен, и да, да ги разбереш наистина М -м. А, защо а, те го слушат, кои са, какви са, какво ядат, къде ходят, какво слушат, какво правят, какво ги интересува, какво ги радва и ги натъжава, до, до, М -м. до девето коляно всичкото. Да. майчиното мляко. И съответно да разбереш да е какво е това, което ще обедини тази аудитория, което да ги а, накара наистина да, да чакат а, епизодите с нетърпение да се събират с приятели, да ги гледат и да ги слушат с пуканки. <съща> Като се Интересен е въпрос. излезнал новия Star Wars. А, всъщност едно от нещата, които ти, ти ти каза е нещо, което аз много ценя и така, винаги съм го имал и може би за много ме много ме бива да създавам контакт с хората, е, че ако мога да определено една свръхсила в мен, тя е customer service. Не, аз, много, аз съм много общен, аз отговарям лично на всички съобщения, на всички имейли. това е изцяло, нали, това не, не, няма да бъде прехвърлено никога. Това е нещо, на което аз държа, защото така получавам и през Инстаграма, и през Фейсбука, и през а, имейла на, на свръх човека регулярно получавам съобщения. Хора. Е в един момент, ще трябва да го прехвърлиш, и аз са, още си, си отговарям на моите въпроси от е, ма те не са чата, толкова много. Но не са толкова много, да. А, в един момент, когато станат много, обаче, ще трябва да го прехвърлиш. Ами, не знам, ще, ще трябва да лиш да някакъв Георги Ненов. Между другото, е тук, от, по този въпрос а, има една много хубава книга, mm. а, която се казва Scaling Up, mm -hmm. а, На Върн Харниш. Mm. Която наистина много добре обяснява тези въпроси на развиването на компанията на скалирането, на менажирането на екипа и менажирането на парите в компанията. А, доста, доста добре е обяснено там. А, където той дава много хубави примери за това, защо точно е такива неща. В един момент идва момента на делегиране и кога идва. И защо в началото трябва да ти да си ги правиш. Супер интересно. Ще видя дали има в историята. Аз сега ще видя. Въпрос, който сега ти казах, че супер хюман, нали, супер хюман скила на мен ми е customer service. Uh, всъщност, ти къде, какъв определяш, че е твой супер скил? За мен е uh, това, в което, това, което виждам, че аз някак си успявам да направя останалите не могат да правят. Нали? този да е някакъв супер скил, mm. трябва да е нещо, което не е всеки мога да го прави. Uh, аз Някакси имам покрай метода ми на учене, а, имам някакси една такава възможност да виждам връзките между нещата. Mm. Нали, а, както а, нещо подобно на Айнщайн, който е измислил нали, с три букви уравнението за цялата вселена, а, е този смисъл на, на навързването на нещата и а, имам някакси възможността да виждам зависимостите между нещата. Uh, което ми, ми помага наистина да, uh, да разбера как могат да се контролират. И тук пак се сещам за още една книга, която според мен е много, много добра. Uh, Steel Disk Computer Book 4: Тоест, uh, .е. тази книга всъщност uh, е. Uh, разказва за хакерското мислене. И в хакерското мислене всъщност а, има, има така да се каже три основни стъпки. Нали? Когато един хакер има, като под хакер не е задължително да е свързано с компютрите, първите хакери реално хакват телефони, ключалки и така нататък. Ключарството си е хакерство един вид. А, и нали, ако има една ключалка, ако вземем, ключалката е системата. А, първата стъпка е любопитството, където Uh, ти се опитваш да разбереш как работи. Почваш така да я А, uh, И в момента, в който разбереш как работи, това ти дава възможността да я да, да експериментираш с различни неща, да видиш какво ще стане в различни ситуации. Так, това е така наречения в стрес тестинг, нали, в който. Uh, като, като знаеш как работи, можеш да видиш по кои начини няма да работи като хората и, и, и де-факто нали, как може да се хакне. А, и, и когато разбереш а, нали, от чувъркането, разбереш наистина системата как работи, ще разбереш в кои случаи работи и не работи и как можеш да се възползваш от нея. И когато намериш интересни начини, по които можеш да се възползваш от нея, можеш да я поставиш системата под свой контрол. Това са трите основни стъпки в хакерското мислене и те могат да бъдат прилагани в много неща. Примерно има social engineering на нали социалното инженерство където можеш по този начин да хакваш хора а, в разговора и те да ти дадат информация която на теб ти трябва без дори да знаят че си ти я дали. А, това пак е. Може да се направи по този начин. Всичко е обяснено в тая книга а, като идеята всъщност е че а, това може да този подход може да се използва и за а, разглеждането на по-големи системи. Тоест, като примерно цялата економическа система или а, дадена индустрия. Защото, когато видиш как системата работи, за това когато преподавам бизнес и, а, и, и стратегия, има едно нещо, което се казва стейкхолдър анализ. Тоест да, да разбереш кои са останалите играчи в бизнес света. Но не само конкурентите, ами и останалите играчи в целия бизнес свят, защото, примерно, Apple, за да могат да направят един телефон, това значи, че Япония трябва да продадат определени материали на Корея, те да направят определени чипове, да ги продадат на Apple, те да се сглобят в Китай, нещата са свързани. И да, когато разбереш цялата система как работи, това ти дава възможност да видиш по какви начини ти можеш да се възползваш от нея, да имаш различни партньорства и взаимоотношения с различните играчи от бизнес сферата и съответно в крайна сметка да стигнеш финалния левел, в който да поставиш под свой контрол, както са примерно Apple с App Store, Amazon с тяхната доминация върху ам, Private seller нали, Facebook до известна степен върху а, социалните мрежи и т.н. Те са разбрали как работи на цялата система и са я поставили под свой контрол. Особено, примерно, Apple в случая те са, примерно, App Store е изцяло под техен контрол. Супер интересно е това. Ти, всъщност, много, много ми харес, като каза, че твоята, твоята супер сила е да, да хващаш връзките. И това е нещо, над което аз винаги съм си мислил, че съм по-скоро по-скоро съм detail type of guy, а не big picture type в guy. Но главно защото при мен в моята глава нещата са на стъпки. Тоест аз знам, че следващата стъпка за подкаста е тази. Това е следващото ниво. Само как знаеш? Аз не гледам в някаква перспектива. Просто знам кое е най-важното нещо на базата на приоритети, което е следващата стъпка, която трябва да предприема. Е, да, да, за да го знаеш, това ти трябва да разбереш как работи цялата система и света. По принцип, в който трябва, си купат, Но а, знаеш, трябва че. Трябва да имаш път... поглед по върху по него. Нали? Да, имам. По-скоро аз бих казал, че имам някаква много далечна визия. Просто виждам каква е посоката, в която трябва да се движа, но не мога да ти кажа след четири хода какво трябва да направя. В смисъл, при мен не е, още не е толкова ясно. Може би това нещо ще се натрупа с времето. Един ден след още 200 епизода, като си говорим с някой следващ гост, а може да ми стане ясно, че знам точно какво трябва да следва след 3-4 стъпки, но а, обичам да казвам, че страх човека реално е моето лично развитие и като човек, и като, и като предприемач, и като всичко, което съм, просто то един вид ме следи, и то върви паралелно на мен, знаеш, че в бизнеса, no business is larger than its CEO, всъщност бизнеса като ниво не може да те надскочи, ако ти не си на нивото, на което -ти. Е, зависи. Може зависи. Може ако, ако хората, които са. Дори в Джобс е уволняван. Да, да. Хората, То... които са от теб, под теб, ако са. Просто ако са много добри, може да те надскочи. Да. А, има такива случаи реално. Аз знаеш как го гледам? Аз го гледам, значи, един бизнес, когато направи някаква печалба. Продаде нещо, направи някаква печалба. Тази печалба, която остава, аз не я гледам като економически остатък. Този економически остатък е така да го наречем, възможността, която ти имаш. Ако го погледнеш изцяло чисто mm -hmm. в паричен вид, тези пари са парите, с които ти имаш възможност да правиш бизнес ходове. Има еквивалент от страната на хората, нали и екипа. Тоест ти имаш финансова и оперативна част mm -hmm. на бизнеса, с която мога да правиш повече. Аз за това не го гледам на стъпки, защото понякога стъпките става, започват да стават едновременни. Колкото повече започва да расте бизнеса и организационната структура зад бизнеса, толкова повече има списък с неща, които трябва да се направи, но те започват в един момент, когато бизнес има повече ресурси, повече, по-голяма организационна структура и може да хендълне повече неща едновременно, започват да се случват едновременно. Един екип има едни цели, другият екип има други цели, трети екип има трети цели, четвърти екип има четвърти цели и връзката между всички тия неща е главната цел, която се гони. А затова, да ни, просто с скалирането на бизнеса, тези неща за тази логика на стъпките започва да се разпада. Защото mm. представи си Джеф Безос, ако мислиш е в този начин, как ще да станат нещата. Е, той, нали... нали трябва да мисли на много големи стъпки. <сък> той нали, пише писма за всъщност това, което иска да постигат с някакви 20 години, някакви огромни хоризонти. Да, да, да. Аз това ти казвам, че <сък> трябва наистина трябва да са много скандално големи стъпки. <сък> Супер. Такова превземане на свят. Чек, <сък> Марк. <V> <сък> <V> <сък> да, нали? Марс, чек. Венера, next. А, добре, супер. Ами, а, ми така много ми беше приятно, че, че си поговорихме днес. Благодаря, че гостува. Мисля, че сподели супер, супер интересни, важни неща, които всеки предприемач и човек, който иска бизнеса му да, да има читав маркетинг, трябва да си яде сметка, че трябва да читаво да разбира и бизнеса, който прави. А, всеки маркетолог, може би, ще си яде сметка, че трябва да разбере повече от другите неща, които обославят маркетинга и всъщност къде, са синергите и а, кои са нещата, които не разбира и към хората, с които, към които може да се обърнеш да ги разбере. А, книгите, които изброи, са брутални. Нали? Голяма част от тях част съм ги чел, но другите не съм, така че си ги записвам в моя списък. Ам... За финал имам един, един въпрос, ако ти не искаш да добавиш нещо преди това. Ами не, аз нямам какво да добавя. Ти задаваш въпрос и аз отговарям. Супер. Въпросът е как можем да направим. Според теб, как можем да направим България едно по-щастливо място? Уф. А... Това въпрос сме го обсъждали а, така с доста от хората които вече си кане от тук а, и според мене а, отговорът му е доста сложен. А, става въпрос за, за, за системни а, промени и България а, според мене. Начина по който е направено управлението в България и, и, и цялата структура и хората, които са в него, и начина по който работи е прекалено а, изгнил, за да може да се оправи толкова лесно. Трябва системни промени да се а, въведат. И за, за момента а, примера на, на това как може да стане по-добре, е, според мен е на на софтуни. А, трябва да стане извън рамките на контрола на, а, на официалните структури в България. А, тъй като те просто са прекалено бавни и прекалено, прекалено скандално зле. От друга страна, вече за да се оправят, според мен е, трябва да има системни промени, главно в образованието. Защото ти, ако вземеш едно доста по-добре. Образовано общество, то няма да позволи да се случат тези абсурди, които се случват в момента. А образованието започва да става все по-достъпно и достъпно за всички. А, и а, дори безплатно безплатно. Можеш да получиш много по-качествено образование, от което можеш да, плати, да получиш платено в повечето mm. у университети. Примерно. А, и съответно, аз мисля, че те са няколко основни стъпки. Първо, Uh, трябва начина по който се хакват всичките структури тук в България и, и, и начина по който работи корупцията в България, може да бъде брутално изкоренен. Uh, и той може да бъде изкоренен с, с мерки, с uh, технически мерки. В смисъл, едно електронно правителство. На да, дигитализация. И, и, и не мога Добре. да скриеш една стотинка данък от мене. Разбираш ли? Една стотинка не мога да скриеш от мене. А, а нап ги правят на, на, на мати маскара постоянно. А, нали, не е толкова трудно. Едно електронно правителство, събираме се 20-ти на големи тек компании тук, да, ще няма, ще са големи 10-15 компании, те компании могат да седнат в България, да го направят това електронно правителство и да се планира като хората и да работи и няма да могат да криеш данъци, няма да правиш, правиш мизерии с субсидии. с субсидии, фондове. с европейски фондове, с държавни поръчки и така нататък. Mm. А, а, този а, Ивайло от Лотопия, той ги пита. Пенчев. Да, Ивайло Пенчев, защо не пуснете обществените поръчки през а, Auctionize? Защото няма да скриеш един лев. И, то е въпроси на политическа воля, която според мен трябва да бъде а, за, за да се може да се пребори това, което се случва от гледна точка на корупцията в България. Тя трябва да. Обществото трябва да почне да я вижда и да я разбира, и голяма част от обществото да почне да я вижда и да я разбира. Стъпка две е вече да се направи системата, така че да не можеш да го правиш това нещо. Тоест, да не зависи от хора. Системата трябва да направи така, че хората да не могат да я чупят. Защото, нани, а, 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 ако вземеш комунизма като една система, те. Комунизма проблемът му е, то е много хубава идея, въпросът е, че хората като го щупят, става много, много, много лоша идея. И, mm. съответно, тук става въпрос за система на управление. Системите на управление са буквално. А, има си хора, които с това се занимават. Систем Engineers се казват. И просто трябва да се направи една система, която да не може а, да бъде толкова лесно а, корумпирана. Mm. Има такива примери. А, нали, Южна Корея. Швейцария в, в Южна Корея, ние тук представи си, имаме една агенция за подпомагане на малките и средни предприятия която е такъв абсурдистан че просто няма повече накъде в Корея имат 25 такива агенции, които се конкурират една с друга и ако не работят и не постигат истински резултати, които да развиват економическата ситуация в държавата просто ги уволняват и им плащат скандално високи заплати на тези хора, защото те разбиват економиката на държавата и всички печелят от това. И така трябва да бъде. А тук в България е скандално. Тоест, докато не се оправи това нещо, ние сме принудени хората, които искат да направят нещо и да, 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 да има някаква истинска реална промяна в а, държавата. Сме принудени да, а, да го направим без помощта на на официалните структури и въпреки а, всичките им опити да, да се пречат всичко, да. Mm -hmm. а, а от нас самите какво зависи? Всичко? Ако не от нас, от кой, а, ние ако не го направим, кой ще го направи? Всичко зависи от нас. Спар, това смятам, че е перфектният начин да завършим епизода. Аз също вярвам, че всичко зависи от нас. Но ти благодаря, че така. Аз също приемам прием това мнение, че дигитализацията ще. Директно ще изкорени абсолютно всички злоупотреби, ако не е направена като хората, а не. <laughs> Но както и да е. Това е нещо. Самия факт, че IT-бранша като цяло генерира най-много е добавена стоеност за нашата економика в момента. А, и може да е много повече. Но да, с Веско Колев си говорихме за създаването на продукти и продуктови компании, не само за аутсорсинг и така нататък. Благодаря ви, че бяхте отново с Свърхчовека и тази седмица. Това беше Димитър Савов от Startup Masters. Хвърлете едно око на, на Startup Masters Академията и на списъка с книги. Ще радвам да се абонирате за подкаста в Spotify, в YouTube и да разгледате нещата на нашия сайт. Имаме чисто нов супер як месечен бюлетин. Вярвам, че ви бъде полезен. Това беше всичко от нас за тази седмица и ни очаквайте следващия вторник в човек. Чао, чао!